Ти всемогъщи Боже, събрани сме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни на нас милостиво, помилвай ни, Господи, мили се за нас, благослови ни, утеши ни и цари ни, слава да бъде името Ти. Господи Исусе, благодарим Ти, че ни събра на следовета молитва. Идваме при Теб със своите грехове, своите грешки, уроци, за да бъдем освободени, изцелени, развързани, укрепени във вярата. Идваме и водим и нашите близки, роднини, приятели, които са тежко болни. Ние Те молим да покажеш милост към тях. Ония, които имат нужда от и царени, и царявай, ония, които имат нужда от спасение, и спасявай, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благослови това наше събрание. Да, Господи. Молим Ти, Души Святи, за Твоето помазание върху Словото, което ще четем, върху това, което ще говорим, върху това, което ще разсъждаваме, върху това, което ще се молим. Молим Те, Исусе, за Твоята благодат, защото без Тебе, без Твоята благодат, нищо не можем да сторим. Всичко правиш Ти, чрез Твоята сила и Твоята благодат. Славата, всичката слава е Твоя. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти за тия човеци, които Ти и цари. Благодарим Ти за тия, които са болни. И ние очакваме да бъдат и царени. Благодарим Ти, Господи, молим Ти за съвършено и царение на Елвира, благодарим Ти за подобрението, благодарим Ти за и царението на Галина, молим Ти за пълно и царение на Красимир, за пълно и царение на Мирослав, освободи го от това отпадане духовно, Той е дух на отчаяние и го е нападнал. Моля Те да го укрепиш и да го изправиш, да стъпи здраво на вярата. Благослови Димитър. Благодарим Ти за Диана. Молим Ти да я цариш съвършено. Молим Ти за Райна след операцията. Молим Ти за Кристина и Розалия. Молим Ти за сестра Диана в Германия, около 50 годишна. Високо кръвно 150 и не се влия от никакви лекарства. Тя вярва, че това е демонично нападение и затова ние Те молим да откриеш причината, ако има окултен грях, да се покае. И ако има наследствено обременение, да я отсечеш и да я пуснеш на свобода, благослови и Катя, дъщеря й. Моля Те за съвършено и царение от демонично нападение. Молим Те да провистиш 30 годишна Катя, наша сестра, Господи, за задумяване да създаде семейство. Молим Те за брат Борян, който страда от заболяване на червата. Нека Бог да му прости всички грехове, неправди и беззаконие. Той изповада вяра пред мен и Ти казваш, който вярва, ще наследи тия благословение. Молим Те да му простиш греховете, ако има наследствена обремененост от отци и праотци. Покри всичко с Твоята кръв, помилвай го, смили се над него и цари стомаха му, червата му, цялата му храно, смилателна система. Молим Те и за брат Димитър, който има проблеми с сърцето и цари сърцето му. Помилвай ги, моля Те, ето Той изповяда вяра пред мене. Молихме се заедно, по-рано не искаше да се моли, но сега се молихме заедно и ние вярваме, че Ти си много милостив. Ще го помилваш и ще го благословиш. Молим Те за Красимир, който въпреки това чудесно изцерение, той се върна на работа, но не ни послуша, отиде на химиотерапия и сега е в окаяно състояние. Ние Те молим, Господи, да го защитиш от отровите на химиотерапията и да го възстановиш. В
Побил Венко, върни го Господи и смели се за него. Молим и те отново за Мирослав, укрепи духът му. Сатана го атакува, че е загубен, че е осъден. Лъже го с тия натрапчиви мисли, че това е Святия Дух. Господи, развържи го тия натрапчиви мисли и той е демон да напусне духа му и той да се хване здраво за Божието Слово. В Твоите ръце се оставаме, молим и ти, ти ръководи това събрание, Святи Душе. Амин. Амин. За Мирослав една малка дива котка. Казвам му, че е дива, че е дявол, той обаче не. Господ ти говори, аз съм осъден, аз съм това. Как си осъден? Как си осъден? Не може да ти говори, че си осъден, щом си жив. Писанието казва, на човека е дадено един път да умре и после съд, не преди умирачката съд, после съд, похвали Святия Дух. Еми може да съм го похвали. Кога го похвали? Еми не знам. Е как си усъдил? Разберете, напада. Виде и царението на жена му. Жена му, рак на гърдата, една вечер в Семоник Петролна, точна гара, на другия ден ракът го лепеше. Учката я лепеше. И чест. Той го видя. И самият той видя за себе си. И сега е нападал такъв дух, че е осъден. И не може да се моли. Предава се. Моля ви се, молете за това наш брат. Толкова е хитър, лукавия. И така е научен. И така учат някои лъжливи учители, че дявола не може да влезне в мислите. Че дявола не може да влезе в мислите. А вие чували сте такъв демон на трапчеви мисли? Те откъде минават? Откъде минават тия на трапчеви мисли? Това е демон. На трапчеви. Ти си осъден. Понеже не може да го вече в изцелението да го унищожи, там той повярва, че е изцелен. Сега иска да убие вярата. Да унищожи вярата. Кога си похвалил Святия Дух? Ами некой му казал, слушайте лъже учители, чуйте ме по целия свят. Тие, които учите, учите, че оние, които говорят на непознати езици, хулят Святия Дух. Вие сте лъже учители. Ето некой му е казал, че понеже той говори на чужди езици, затова е похвалил Святия Дух. Викам, говори сега на език, той говори. Викам, аз усещам помазание. Моля се за тебе, усещам присъствие и помазание. Ако ти си отвърлен, ако си похулил Святия Дух, Господ ще ми върже устата. Няма да мога да се моля за тебе. Но молете се, моля ви се лично вие за този наш брат, много мил брат. Ведечица има, едно величо на 6 години. Дъщеря на 12 години Мария, Господ изцери жена му, Него го изцерява. Лукавия е, какво казва Исус? Сатана идва, за да изложе, за да измами, за да убие и за да погуби. Затова е, това е неговата работа. Аз дойдох, за да имате живот и да го имате в изобилие. Затова идва Исус. А той идва да ни лъжи, да ни мами, да ни тормози. Сега ти нещо имаш за тия техни. Човека с проблеми с храносмилателната система. Храносмилателната проблема. Значи ти зила там за превключване на един резервоар към другия, един такъв кран. Тръбата да. Като колкото за бензин, само че един кран виждам като в затворено положение. Затворено положение, някакъв кран. Нещо има, което се е затворило, трябва да се отпуши. Това затворено, не знаеме откъде е. На времето ме заболя стомаха. Отидах на лекар, заводския лекар. Натисна ме тук. Дадам и Белеско, ти операцията
за хирургията да те оперират от апандисит. Отивам аз, хирургията, какво има бе, младеж? Ами да ме оперирате, викам от апандисит. И как ще те оперирам от апандисит? Я застари до вратата. Останах до вратата. Дигни си десния крак. Абе, аз се махал тук, отивай си бе, към апандисит. А викам, той доктор е писал тук да ме оперира. И той ми каза, и аз почнах да си пазар. Ама аз съм чувал, че в Германия, като се роди детето, веднага му режат апандисит. Абе, кой ти каза тия глупости? Кой ти каза тия глупости? Няма орган в човешкото тяло, който да е излишен. Бог е направил така човека, че всеки орган си има своето значение. И апандисита си има някакво значение. И той, всеки орган си има значение. Давай да режем. И благодаря, че ето, Господ ме прати при такъв лекар. Ако бех, че друг, ще тека да ме режем, нали? Не ги интересува. Та така, по-натам. Още едно само. За брат Мирослав, чувам тази дума, смесица. И ми идва, припомнене се словото, че Моисей там, Господ чрез Моисей говори, че не трябва да се смесват нещата при евреите. Мрази смесица, Господ. Аз му казах да си изолираш, защото идват хора, обаждат се хора, нали, едни вярват, ето. Това не е от Святия Дух, това не е, а ти знаеш ли, че не. Говоренето не било от Святия Дух. И той сега му втълпява лукавия, викам, ами не се бой, бе, ето аз говоря на езици хиляди. 600 милиони казаха по тия там на Благовест Белек, 600 милиони в света говорят езици, включително много католици напоследък. 600 милиони, не хиляди. И тия хора всички са осъдени на смърт и са осъдени, защото говорят езици. Ама не всички говорят. Еми, не всички, разбира се, апостол Павел казва, не всички. Не всички говорят. Едни говорят езици, други тълкуват, други са пророци, други целителни болни, други мъдрост, други знани. Така е. Най-различни сме. Не може да сме едни и същи. Може ли да сме само крака? Или може само крака? Нали? Ама и без крака. Най-важен е еди кой си, нема важен орган. Най-важно е окото, нали, някой казва очите, да вижда. Е, очите, ама ако нямаш крака, какво ще видиш? Ако нямаш крака, къде ще идеш да видиш? Не може Господ е сътворил човека с различни органи, така и църквата. И всеки един трябва да го приемаме. Той говори на език, приемай го. Не, това е от дяволът. Оня, има видение? Не, това е от дявола. Виденията са за Стария Завет. Нема такова нещо. Понеже е писано, нали, има такива издадени книги сега. От Светия Синод, от Евангелски църкви, че виденията, дарбите били до написване на Библията. Нема такова нещо. На православни, ако има тук и ме слушат православните, това пише Свети Василий Велики. Ако си в света и живееш в грях, сънищата и виденията ти ще бъдат светски и от дявола. Ако си в църквата и живееш свят живот, сънищата и виденията ти ще бъдат от Бога. Зависи ти от живота. Защото Бог говори на сън в нощно видение, когато хората дремат върху леглата си, за да ги върне от зло намерение, да ги защити от поражение с меч. Бог говори на сън в нощно видение. Как може да го задраскате вие това слово? Може да кажа, то е било за едно време. Нема за едно време. Исус Христос е същия вчера, днеска и вовек. Това е истина. Това е истина. Много ми е болно за тия хора, за съжалявам и за Красимир, нали, знаете за кой става дума, рак на лимфите, молихме се, дойде на
Точна гара. Изплака, плаче с сълзи на очи. Каза така, тука целия беше в рани. След три дена е на работа. Беше 10 дена на работа. И аз му казах, не отивай на химиотерапия. Обаче неговия пастир, не знам коя църква ходи, пастирът му казал, не го слушай, то е Петър Велев. Аз не му вярвам на Петър Велев, ама вярвай на Словото, ама вярвай на това, което стана. 10 дена ходи на работа, отиде на химиотерапия и сега се е подул и са го прели в раковата болка. Моя приятел и колега Димитър Димитров, ще го говоря додето съм жив, молих ми се за него, беше кожа и кости, кожа и кости, рак на стомаха, очи церени, поправи се, стана като мен, здрав, прав, брат, Георгия свидетел. Отидахме в Громчи, купи си къща с 3 декара двор, яде там с трактористите, пие там една бира ли, нещо пи с тек, на здраве. Здрав ли си, Димитре? Здрав съм. Боли ли те нещо? Не ме боли. Мъчно ли те? Не, не ми е мъчно. Ядеш ли? Я. Пиеш ли? Пия. Нещо имаш ли проблем? Нема. Защо ще ходиш сега на химиотерапия? Защото докторите казват, че може да има някоя останала ракова клетка, нали, да я унищожат. Абе, не дай да ходиш, бе, ще уморят тия доктори. Сина му се обажда, Петър. Е, вие с Димчо добре го насърчихте ви. Добре го насърчихте. Жена му за болекарка. Димитра, не дай да ходиш на тая химиотерапия. Не, отида. Отиде, след 2 дена се обажда сина му по това. Чичо Печо, какво Петър? Татко почина. Ето това е факт. Факт, на който съм свидетел. Здрав, прав, брат Димитър го виде, видяхме го много хора. Здрав, прав, тича, ходи, отиде там и умря. И умря. И сега Красимир отиде на химиотерапия и сега се бил подул. Ами се подуе. А беше на работа. А ходеше на работа. Е, какво да правим с този народ? Ами нема вяра. Ами, вярата е дар от Бога. Какво трябва да правим, за да имаме вяра? Господ е изцерил. Хващай се за Словото Божие, хващай се за Библията. Чети една глава, 2, 3, 4, 5 глави. Господ е върнал от смърт в живот. Какво ще слушаш, той е показал. Он е какво рекал. И те идват да те разколебат и да ти съсипат вярата. Моля ви се, молете се за нашия брат Мирослав и за Красимир, Господ да ги... Ами ако Петър Велев иска, не ако Петър Велев иска, бе, ти трябва да поискаш. Ти трябва да кажеш, искам Господ. Аз искам, ама ти ако не искаш, какво ще стане? Ти ако не искаш, какво ще стане? Добре, ще се молим и за тия хора, Господ да им е на помощ. Благодарим и за тия сестра Диана и Катя са в Германия. Те са от Конгрешанската църква, само че не им знам фамилиите. Това Димитър сигурно ги знае. И имат някакви нападения. Кръвното е 150, не се влияват никакви лекарства. Стои там по 150. Докторите, според мен това е някакво демонично нападение. Дъщера и също има някакви нападения. Да не сте, викам, проповядвали за братята и сестрите на Исус. Не, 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 ние ви слушаме. Ние ви слушаме, не го приемаме това лъжливо учение. Не го приемаме. Обаче Цетка и Пачо са чули, че пастира, методистите го приемат. И аз ви казвам, ако поздравявате хората, които проповядват за братята му и всичките му сестри, които ги е родила Дева Мария Йосиф, вие сте под проклятие, защото проповядвате нещо по-друго. И ако поздравявате такива пастири, вие ставате съучастници.
Вие ставате съучастници в тая лъжа. И тя се проповядва масово, като че ли са им заповядали от комитета ли, от дирекцията ли. Проповядвайте за братята и всичките сестри на Исус. Или поне за две сестри. Ако не за всичките, поне че има две сестри. Добре, сега, кажи, брат. Аз си чувал същата дума. Смесица. Смесица, защото той вярва в това слово, идва някой му казва, това е писано така, ама то има друго значение. Той има друго значение. Брат Димитър един път е запомнил, че някаква сестра ме е питала, цитира едно стихотворение, затова един стих от Библията и пита, брат, прете, какво означава това? И аз съм казал, ами това дето го прочете. Ама това какво значи? Ами това дето го четеш, това значи. Значи това, което пише тук, това значи. Това значи, а той, който иска, ама то се тълкува, то значи друго. Какво иска той с това, то се тълкува. Да те заблуди и да те омъдя, двойно. Ще се молим за брат Мирослав, Господ да му даде сили, защото той е на такова изпитание. Отчаял се, отпуснал се и чака да умира. Чака да умира. Господ да му е на помощ. Добре. Песен. 356. Thank you.
научете и ридайте за бедите, които идват върху вас. Богатството ви изни и дрехите ви молци изядов. Златото ви и среброто ви раздяса и ръждата им ще бъде свидетелство против вас и ще изяде плътта ви като огън. Събрали сте си съкровища за последни дни. Ето заплатата, що сте задържали от работниците, които пожънаха нивите ви, вика и виковете на жетварите стигнаха до ушите на Господа Саваота. Живяхте разкошно на земята и се наслаждавахте. Угухте сърцата си като в ден на заколение. Осъдихте, убихте праведника, той ви се не противи. И тъй, братя, бъдете дълго търпевили до пришествието Господне. Ето земеделица чака драгоценния плод от земята и за него търпи дълго, докле получи дъжд ранен и късен. Дълго търпете и вие, укрепете сърцата си, защото пришествието Господне е наближило. Не се оплаквайте, братя, един от други го, за да не бъдете осъдени. Ето съдята стои пред вратата. За пример на злострадание и дълго търпение вземете, братя мои, пророците, които говориха в името Господне. Ето ни облажаваме търпеливите. Слушали сте за търпението на Йова и видяхте какъв край му даде Господ, защото Господ е много милосърден и състрадател. А преди всичко, брате мой, не се кълнете ни в небе, ни в земя, нито в друга някоя клетва. Думата ви да бъде да, да и не, не, за да не паднете под осъждение. Страда ли зле някой между вас, нека се моли. Весел ли е някой, нека пее псалм. Болен ли е някой между вас, нека повика презвитерите църковни и те да се помолят над него, като го помажат целей в името Господне. И молитвата, произлизаща от вярата, ще изцери болния и Господ ще го дигне. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Изповядвайте се един другиму греховете и молете се един за други, за да се изцерите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Илия беше подобострастен нам човек и с молитва се помоли да няма дъжд и не валя дъжд на земята 3 години и 6 месеца. И пак се помоли и небето даде дъжд и земята произведе своя плод. Ако някой между вас, братя, се отклони от истината и друг го обърне, нека той знае, че който обърнал грешник, от лъжливия му път ще спаси една душа от смърт и ще покрие много грехове. Амин. Чували сте от авоните да се четат първите тия стихове. Дойдете сега, вие богатите, плачете и ридайте за бедите, които идат върху вас. Чули ли сте? Често ви питам. Нема и да чуете. Нема и да чуете, защото това слово изобачава учението за просперитета. Торонто блесинг. Торонто блесинг, всички християни трябва да бъдат милионери. Това слово е пророческо слово за съдбата, която постигна богаташите в Йерусалим. Поред някои изследователи, това послание е написано 52 година след раждането на Господ Исус Христос, а в 70-та година това слово се изпълни върху богатите израелтяни. 70-та година Йерусалим беше унищожен. Богатствата им изгниха, дрехите им изгниха. Златото им ръждяса. Златото им беше разграбено от римската армия. 1 100 000 души загинаха и апостол Яков ги предупреждава. Какво е ставало в
Јерусалим, ако некој наклевети соседа си, че тој од Назорејте, взимат му къщата и мота и некој кој селват од Јерусалим и му взимат всичко. Това са правили богатите в Јерусалим. Но Йосиф Лавей казва, дойде време, когато в Йерусалим се създадоха много партии, сега се наричат секти. Отначало всички беха горе-долу в мир. Фарисеи, Садукеи, Иродиади, Есеи и не знам какви други. Но накрая се озлобиха едни срещу други и казва, всички бехме против всички, а заедно против разума. Когато станаме всички против всички, заедно ставаме против разума. И тия богаташи, които са ограбвали християните, за тех пише апостол Яков. Но пише и за днешните богаташи, които ограбват и не плащат заплатите на тия, които им женат нивите. Не им плащат. И това е така и през вековете, защото рано или късно, когато след 9 септември дойде новата власт и смениха парите, баща ми ми е разказвал, той беше по това време работеше като таксиметров шофьор и казва, караха с чували пари. С чували пари в банките. Отначало ги изменяха 100 за 5 и 100 за 2, после 100 за 1. И после ходеха там, в банката имах познати, Пайване, иди вика този банкер да ми вземе тия пари. И некои богаташи се самоубиха. Самоубиха се. Защо? Защото парите им беха станали Бог. Бог. И сега като ги чувам, преди 9 септември беше много хубаво, идеално беше. Абе сега па по време на комунизма беше много идеално. И преди 9-ти, и след 9-ти, и след демокрация, и преди демокрация, айде още не е дошло след демокрацията, а е то демокрацията, греха си е грех. Греха си е грех. Това е истината. Нема да ни оправи ни Путин, ни Тръмп, ни който и да е. Нема спасение от човеци. Покаяние. Господ иска покаяние. Ние сме свидетели и тази седмица бехме при тежко болни хора. Виждаме какво поражение дава греха. В поколенията поражение. Хора, които са избивали, хора, които са колективизирали и са пращали по-богатите по затворите. Рода им е поразен. Целият им род. Не може да си представите какво става. Но он е, който каже, обичам, почитам паметта на баща ми, на дядо ми, отричам се от греховете му, изпълнява се Словото Божие, записано в Езекиил. Който види греха на баща си, на дядо си, но не го одобрява, но не го повтаря, той няма да отговаря. Няма да отговаря. Но он е, който одобрява греха на дядо си, одобрява греха на баща си, ще отговаря. Той ще отговаря. И ние виждаме какъв е резултата. И когато един човек признае греха си и извика към Бога, Господ го чува. И така, нека да внимаваме дали да кажем още 2-3 думи за богатствата. Има китайска пословица, която казва, който получава много пари, той трябва да знае, че за тия много пари са се трудили някои хора и не са ги получили. Някои хора са се трудили за тия пари и не са ги получили. Ама не, те банката може да ги напечати много пари. Тя може да напечати, ама за тия пари, как така се получават много пари. А една английска пословица казва, във всяко преголямо богатство има поне едно преголямо престъпление. Не може да имаш голямо богатство, милиарди, без престъпление. Не може.
Нали? Аз бех в Кипър, там една позната на сестра Ваня, сестра, ми заведе в един дом. Дома е огромен. Стаите като салони, грамадни, богати хора, но хората плачат. Всички реват и плачат, защото нямат мир, болни са, няма и царение, няма мир за деца и внуци. И аз се молих, Господи, как са спечелили тия пари, тия хора? Дедите им са имали публични домове в Америка, спечелили са ги с нечестие. И това нечестие на поколенията върви трагедията. Така че пазете се от нечестно спечелени пари, защото една пословица казва: нечестно спечелените пари отива за нечестни дела. Брат Иван спечели от лотарията мотоциклет и си взема парите. И като ги похарчи, дойде дома у нас и каза: брат Петре, през живота си не съм извършил толкова грехове, колкото извърших с тия пари. Нечестно спечелени пари отиват за нечестни дела. Дявола си ги държи и каза: дам ти тия пари, ама тия пари. Носят проклетия. Нечестно спечелените пари носят проклетия. Носят, затова. Не дейте търка така, някой ми казва: какво прави баща? Седи и търка, века тия, някой да спечели от лотарията. Всичко това е нагласена работа. Не се заблуждавайте. Дори да го спечелите, няма да спечелите нищо от тия пари. Като имаме хляб и облекло, да бъдем благодарни. А превода на свети Неофит Рилски, той стих го е превел: като имаме хляб и сол, да благодариме на Бога. Имаме ли хляб и сол, и като имаме здрави и сме сили, силни и здрави. Нали, онзи ден ми казах там, един монах пише: представи си, че си много богат и имаш железни столове, железни маси, железни паници, железни вилици, лъжици, ама те боли стомах и не мога да ядеш. И какво? Златото за какво ти е? Като не можеш да ядеш. Какво ти е? Затова нека ние не сме против това, че някои ще получат наследство от родители, но и за това има Слово Божие. Казва, ония, които богатеят и ония, които имат наследство, нали, какво е добре да правят с това богатство? Да правят благодеяние. Има една дарба, която не се проповядва по църквите. Тая дарба е записана в посланието към Римляните. И тая дарба се казва благотворителност. Амин. Благотворител ли си, благотвори. Добротворител ли си, добротвори. Благотворителност и добротворител. И оние, които благотворят, богатеят за Бога. Те богатеят за Бога, които раздават. А които, някой е казал: каквото раздадеш, спечелил си го. Запазено ти е горе, на небето. Каквото задържиш за тебе, изгоряло е, изгубил си го. Изгубил си го. Какво направиха богатите? Осъдиха праведника. Той не ви се противи. Това също е пророчество за самия апостол Яков. Какво направиха богаташите? Закараха го на крилото на храма и му казаха: кажи сега на този народ, че Исус Назореец не е Месията. А той каза: народа, слушай внимателно,
Исус Христос е Месията, няма друг Месия. Те го путат от покрива на храма и го убиват с камъни. Убиха го. Това е пророчество и за самия Него. Не се оплаквайте, братя, не се оплаквайте от Той и от Оня. И знаеме защо, за какво се случва понекога нещо Господ прави, така че ние мислим, че е за наше добро, а то е, че е за наше зло, а то е за наше добро. Един ден ми казват шефовете, че ме командироват в Пакистан. И аз си приготвят инструменти, какво трябваше там, бои там, за тия, ще има някаква изложба. Обаче в последния момент замина един от директорите на моето място. И аз си казах, Господи, казаха ми там от търговска палата, а бе, един там от директорите са ти са той. Като се върна от Пакистан, вика, толкова ядове не съм брал през живота си и пред тия пакистанци. Толкова ядове не съм брал през живота си. И ми викам, защото се натисне да отидеш. Като се натиска, какво направи Господ? Опази ме от ядовете. Прати директора той да се ядоса. Разбирате ли? Никога не се притеснявайте за това, че ви свалят от блака, че ви свалят от самолета, че ви свалят от амбола. Не се притеснявайте, Господ знае защо. Защото съм свидетел, когато загина Катя Попова, свалиха ме от Ил 18, слизай. Слиза и се качва и там Ноня и от 14 германски самолет. Тук ще пътува делегация от Перу. Делегация от Перу е дошла на гости на Централния комитет на БКП и изпращат, аз трябваше да слезна. Слезнах аз, самолетът падна в Чехия и депутатите от Перу загинаха. Аз съм жив, ето ви между вас. Слизай! А нашите колеги, като се качихме на Ил 14 и седнахме, о, уния нали са баровци, те ще баровци, те ще пътуват толкова, а нас тази таратайка има да ни труса цяла нощ. Ама таратайката ни докара. А оня хубавия самолет не може да ги докара. Затова не роптайте по никакъв начин, не мърморете, намаляват ви заплата, не роптайте. Защото Господ не обича роптателите. Тия, дето роптаяха в пустинята, то Мойсей ни докара тук, за да не изтреби. И Господ чува, върни ги обратно сега в пустинята, за да ги изтреба. И ги изтреби. И нито един от тех не влезна в опетованата змея. Само синовете и дъщерите им влезнаха. Защо? Защото роптаяха. Защото мърморяха. И ние постоянно роптаяха. Постоянно негодуваме. Все нещо има, за което да роптаем. Нали? Защо Бойко не е оправил улиците? Защо не е оправил гробищата? Това на... Това, нали, на какво беше задушница? Ами Бойко ли ще ви оправи улиците? Бойко ли ще ви оправи? Ви оправите си, ви почистете си. Вие знаете ли какво беше аз като бех дете? Сутрин ставахме и чистехме снега по пътеката и по улицата, където държи нашата ограда. Аз от тая страна, комшията от другата. Ние си чистехме улицата. Не ни чистеше кмета улиците. Не ги чистеше кмета. Сега, о, кметицата там, оня ден, седа на спирката, един шофьор, като вина, аз стоях право, но там едни женици седеха, като вина през локвата и като плесна, там и ги направи за бокал. И те почнаха. Фандъкова е виновна, тя е Фандъкова, тук не е оправила, ето има локва пред това, има локва. И аз продължавам по улицата, отивам към сестра ми, обаче доближавам до една локва и идва една кола срещу мен и викам това, па ако ме плисне, ще ми е целия шеф. Човека стигна до локвата, спре, тръгна лекичко, влезна в локвата и си продължи.
Можеше ли Йоне да постъпи по същия начин? Можеше. Можеше. Ама единия не го интересува. Аз доколкото знам, ако опръскаш хората така, ако ги опръскаш скал, си виновен и си подсъден. И може да те осъдат и да глобят за това, че си опръскал хората. Защото трябва да ги пазиш, не само да ги убиеш, не само да ги завъртиш, да ги отрепиш, ами да ги пазиш и да не ги опръскаш. Ако си истински християнин. Но ние почваме да роптаеме. Фандъков е виновен, че там малко асфалта е потънал и шофьорите не ги грижа за кого ще опръскат. Търпете! Това иска Господ. Търпение, брати и сестри. Не само търпение, ми казва и дълго търпение. Не само търпение, а и дълго търпение. И тогава ще видите светлината, когато търпим. За съжаление, и аз вече не съм много от дълго търпеливи. Но си спомням, че преди бех много дълго търпеливи. Ама да ми крещат, ама да ми викат, аз се усмихвам. Само ги гледам и се усмихвам. Господ ми беше дал едно такова дълго търпение. И съм ми казал, дойде е там един партиен секретар, назначиха ме на една бригада, която пречи се на целият производствен процес, спирачна и уредба управление. Пречи на целият производствен процес. Назначиха един военен, дойде е военен, нищо не върви. Назначиха партийния секретар на цеха. Пак не върви. Накрая ме назначиха мен. Събрали бригадата, партийния секретар ми казал, провалихте Антон, провалихте Мечев. Сега трябва и Петър Велев да го провалите, защото той е християнин. И аз отивам и те ме питат. Те бяха от Кумарица, едни младежи тук викат, ама верно е, че си бил християнин. Към верно. Е, па и ние сме християни. Сега ще видиш как работим и ние. Как работим и християни. И от последна бригада в завода, тая бригада стана първа. Първа! Идва от Министерството на машиностроенето заместник ми. Заместник министъра Петър Иванов е аз, златна значка на Министерството на машиностроенето за извършения трудов подвиг. И като ме подбраха, ама ме намразиха всички бригадири. 25 души бригадири работиме по 10-20 години. Ти вчера дойде тук на тези ще дадат златна значка. Събраха цехът, началника на цеха ги събра. Какво идва? Имате против Петър Велев, партийният секретар. Той не ходи на манифестации. Верно ли, Петър? Верно е. Какво ще прав там да викам като изоглавен? Да викам ура. Не хода на манифестация. Той не ходи на заводски събрания. Не ходи, ама не хода, защото е много работа, викам. Ти искаш тази бригада да си изди. Как ще стане с събрания? Той го нема и на съвещанията. Той. За съвещанията аз съм го освободил. Всеки понеделник имаме от 9 часа съвещания. И като си съберат, и като почнат за мачовете да говорят, Левски е последен, и ЦСК, и Славия, те бяха слависти, до 12. До 12. Викам, ще бе, аз не мога да се занимавам с тия запалянковци, имам си работа долу, освобождавам от тия. Ако нещо има директно за моята бригада, ела, кажи ми. Ще го изпълня. Но да се разправям тук с тия мачове, не ме интересува. Аз съм го освободил. Има ли още против него? Закъснява за работа. Вика отчетничката. Я дай картона на Петър. Ето ти картона. Има ли червено на картона? Него. Защото там пускахме картона, той штрак, ако си закъснял, червено и колко часа влизаш от завод. Няма, не закъснява. Тогава и
мина това съвещане, то ето, знаете, аз му фърлих на ската, викам, мани, това те реке не ми трябва, вземи го, дай го на една тия, дето дигат пиротия свято. Не! Другари, Петър Валев не ходи на съвещания, на събрания, на манифестации, но в работата е прав и тя му се дава за работа, не за манифестации и за събрания. Но отиде си той, отивам аз на Тезяпа и едва партийния секретар на цеха, ти ли си най-добре работник, бе? Ти за къв се мислиш, бе? Ти кой си, бе? Вчера дойде, бе? Ти си такъв. Какъв се мислиш ти, бе? Аз обаче си посвиркам и си свира. Не в красиви речи и молби, това вече моята любима песен. И този човек, Никола се казваше, като гръмна един бой чук и като удари по Тезяпа там, си смачка Тезяпа, и като побегна по пътеката и крещи и вика: «Бесяваме твоето спокойствие! Бесяваме!» Сега, за съжаление, не съм толкова спокоен, а трябва да бъдем спокойни. Нека ни обвиняват. Нека ни обвиняват. Стига да не ни обвиняват, че сме крадци, разбойници. Да говорят за нас. Вие нещо сте мръднали там, тия, нали, вярвате в някакъв Бог, да? Вярваме, не само вярваме, но знаеме. От опит знаеме, че Господ е жив, че Исус е жив. И затова, мили брати и сестри, пазете се от негодованието, роптанието, намаляват и заплатата, намаляват и пенсията с 2 лева. Не ритайте, не скачайте, Бог ще ви ги даде от друго място. И не дейте да се кълнете. Пазете се от клетвите. Много хора си мислят, че клетвата е нещо дребна работа. Не е дребна работа. Клетвата поразява. Клетвата е нещо страшно. Нещо страшно. Аз съм свидетел на такива хора, които проклеха мъжете си, проклеха децата си, те измреха и после викат: «Ета нема, ета нема, да, ета нема от клетвата». От клетвите си отидох. А и не се кълнете в небето, в земята, в Бога, в еди кой си, защото Господ не се шекува. Ние сме свидетели на тия хора, знаете, Мара Пашова е там седеше и една дойде на жена и обвинява. Заклеваш ли се, заклевам се и след 2 дена умря. След 2 дена тази дете се заклева, умря. И си мислят, че това е играчка, че Бог си играе с хората. Не се кълнете. И по-надолу Господ ни казва какво трябва да прави, за да получим и царени. Няма друг начин. Няма друг начин. Сега има модерни учения. Отиваме при болни и почваме да пееме. Пееме и той ще оздравя. Ама не, няма да стане. Няма да стане. Ама ние ще направим сега една схема. Верижен пост, ще пости цялата църква. Ние ще направим това и това. Няма да стане. Защо? Защото, както казва народа, слагате коня зад каруцата. Каруцата няма да тръгне. Каруцата няма да тръгне. Ние. Бог е който и царява. Не ние. Ама ще постим. Постете, това е ваш проблем. Аз съм свидетел. Данчо щеше да пости, тя го познава. Работи в Пан работиш. Ще постат 20 дни. Ни хлеб, ни вода, Бог ще ми и цари. Ще докажа на медицината, на докторите, че ще докаже. Той ще докаже. На 12-я ден Данчо умря. Не може да докаже. Нема да докажеш. Не може да докаже. 20 дни. Друг ще пости 40, защото сега някаква жена постила 40 дни там по Благовест Белев. Нали, ще поста 40 и Господ ще ми се яви. Нема да ти се яви. Бой да постиш и 140. То не става така, бе, хора.
То не става с заповядване, задължаване на Бога, на Бог да направи това или онова. Нема да го направи. Кога ще бъдеш и царет? Когато и цариш, когато изпълниш това, което Той, Бог, казва в Божието Слово. Тогава ще бъдеш и царет. Това, ако го направиш, ще бъдеш и царет. И аз съм свидетел на хора, които и тая седмица Господ и цари някои хора, и миналата седмица и цари някои хора, защото те изпълниха това Слово. Тега Словото ги изцари. Не аз, не някой друг. Словото ги изцари. Други така, ще постим 20 дена. Верижен пост. Това ще направим. Ще пееме цяла нощ. Пейте и две нощи. Нема да стане. Това трябва да изпълни. Това трябва да изпълните. Запомнете го. И ето го какво е то. Запомнете го добре. Страдали зле някой от вас, нека се моли. Той, дето страда, да се моли. Да се моли Бог да му прости греховете, да се моли Бог да го изцери. Болен ли е някой от вас, нека повика презвитерите църковни да се помолят над него, като го помажат селей в име Господне. И молитвата, произлиждаща от вярата, ще изцери болния и Господ ще го дигне. И ако грехове е сторил, ще му се простят. Но има още едно условие. Изповядвайте се един други му греховете и молете се едни за други, за да се изцерите. Голяма сила има усърдната молитва на праведника. Това е. Това е условието. Другите условия, човешки, нищо не струват. Няма да стане, запомнете ми, ако това не се изпълни. А пък аз ви казвам, че съм свидетел на много случаи, когато това нещо се изпълни. Това нещо се изпълнява. Отиваме при болен човек. Съгрешавал ли си? О, съгрешавал си. Краднал ли си? Краднал съм. Изневери ли на жената? Изневери. Излага ли? Излага. Моли ви се и Бог го изцерва. Моли ви се и Бог го изцерва. Отивам и при една сестра. Имаш ти аборт. О, над 10. Ти е жива и здрава. Вие разбирате ли какво става? Изповяда се греха и Бог го изцерява. Нема друг начин. Преди много години сънувах сън. Иди във втора 50-та и кажи, вие се молите години наред и постите да дам дарба на изцерени в тая църква. Няма да ви дам такава дарба. Ако искате да оздравявате, изпълнявайте Яков 5:16. А да видим какво пише. Яков 5:16. Изповядвайте се един други му греховете и молете се един за друг, за да се изцерите. Свърши събранието и аз казвам откровените. Пастирът казва, брат Петре, това, че ние се молим и постиме, не е грях. А греховете едни на други няма да изповядаме. Ние не сме православни и католици да си изповядаме греховете. Ама апостол Яков какъв е бил, бе? Да не е католик. Апостол Яков православен ли е, католик ли е, какъв е? Християнин. Е, ви викам, аз съм дължен да ти кажа, да ви кажа. Пак вие какво ще направи, това е ваш проблем. И аз чувам, че Святия Дух ми казва, за тия други думи го свалям от амвона. За тия думи го свалям от амвона. Няма да се изпадаме греховете. Ние да не сме католици или православни. И аз казвам там на дяконите,
и ме среща друг пастир. Аз се зарадвах, че го видях в влака и каза, радвам се, че ще пътуваме заедно с тебе, брате, и ще говориме за Бога, за Словото Божие, за Божите съдби, за Божите откровения. Ти ли бе? Ти си казал, че баженака ще слезе от Авона. Това никога не ме да стане. Ще слезе. Ако Бог е казал, ще слезе. Ако аз съм казал, може да слезе, но може и да не слезе. Но ако Бог е казал, ще слезе. Ще слезе. Нема да слезе. А, добре. И след няколко седмици има събрание. На събранието гласуват 50 за и 50 против. Но преди събранието ме извикаха мен там, дяконите в църквата и казвам, абе ти каза, че Бог го сваля от Авона. Какво да правим? Викам да се молим, айде да станем на молитва. Молихме се и аз чувам, пост и молитва, те си изсмяха. Абе към пост и молитва бе до вечера събранието. До вечера е събранието. Сега е 12 часа, до вечера е събрание. Каквото чувам, това казвам. Не ме интересува. Пост и молитва. И 50 на 50. И аз станах и казвам. Има ли време за пост? Има. Има ли време за молитва? Има. Следващото събрание 48 за, 88 против. И те си мислят, че брат Петър е, че иде там от държавна сигурност и сменява пастирите и ги сваля. Когато некои пастир го слагат на Авона, пастирът казва, Бог поставя царе, Бог сваля царе. Но когато некои пастир го свалят от Авона, никога не цитира това слово. Държавна сигурност ме свали, ченгетата ме свалиха. Те свалиха, само че Бог каза да следиш от Авона. Защо? Защото ние няма да си изповядаме греби. Ако искате, ги изповядате. Ако искате, бе, брата. Ако искате. Аз съм свидетел на много хора. Некой беше Коста каза. Казах над 30, повече са от 30, над 50 души, които са били неизлечимо болни и Бог ги изцари. Чухте ли Митко Шишков миналата събота какво каза? Това е Митко Шишков, ето дето седеше там. Скоротечен рак, опанал всички вътрешни органи. Всички вътрешни органи. С един миг изрева. О, огън се запали! Митко, ти се грешавал ли? Как да не съм се грешавал? Айде да се молим за прошка на греховете. Разберете ме, няма да стане. Защо? Защото Бог пази авторитета на Словото си. Това Слово е изговорено, то е казано и то не може да се променя. Който крие престъплението си, няма да има успех. Край! Край! Ама аз съм цар, аз съм пастир, аз имам дарбия, имай си дарбия. Аз говоря на езици, ми говори на 1000 езици. Говори си, но Бог е казал, който крие престъплението си, 1000 дарби да имаш, няма да имаш успех. Който изповяда греховете си, ще бъде какво? Помилван, така пише, помилван. Ама те православните, ама не дей се занимава с православните, не роптай против православните. Те си изповядат, те си отговарят. Обаче, като изповядаме греховете, какво трябва да правим? Да продължаваме ли? Да не ги повтарам. Иди си или се грешавай вече. Слушах един пастир да проповядва, че той е 38 годишни болни, от 38 години, и това не е само той. Сега ние се молихме за някакъв брат, той ми слуша в Швеция, той от Конгрешанската църква, знаел 9 езици. 9 езици обаче е тежко болен. И ние се молиме, на Антонио се даде някакво видение, той казва, аз това видение не го приемам, ако има нещо Господ да ми говори, на мене да ми го каже, не на Антонио.
Така ли? Така ли? Господи, ако има да ми кажеш на мене нещо, нема да го кажеш на Панчо и за брата. На мене лично ще ми го кажа. Кой си ти бе, човек? Ама ти знаеш 9 езици. Кво като знаеш 9? 90 езици да знаеш пред Бога си един грешник. Ти си един грешник, нека ме чуе. Няма да стане и царенето. Той трябва да се покори на това откровение. Да се покори на откровение. И да се отрече от греховете на баща си. Да се отрече, защото Господ говори, че баща му е вършил големи грехове. Той може да е свят човек, но наследственото обремененост върви към него. И той трябва да каже, почитам баща ви, обичам баща ви, почитам, отричам се от греховете му. И Господ ще ти изцели. Не, ако има какво да ми говори Господ, да ми го каже на мен. Няма да ти го каже. На тебе няма да ти го каже. Няма да стане. Не може да бъдем важни пред Бога. Изповядайте греховете си. И така, голяма сила е милосърдната молитва на праведника. Кой е това праведник? Илия беше подобно страстен човек като нас. Като нас човек. Помоли се, не валя, 3 години и 6 месеца. Подобно страстен човек, грешен човек, ама все пак пред Бога е праведник. Защо? Защото ние станахме праведни. Как? Чрез кръвта на Исус. Чрез жертвата на нашия Господ Исус Христос. Той ни вижда вече праведни. Вече е виждани и сега, да ми чуе, той ще ми слуша, брат Мирослав. Сега дявола му припомня къде какво е сгрешил пред живот. Добре? Ама забрави го това бе, човече. Ти изповядал ли си го? Изповядал. Молил ли си Бог да ти прости? Молил съм. Посетил ли те Господ? Дал ли те уверен, че тия грехове си ти простени? Дал ми уверен. Да, ама некои казва, че винаги трябва да си помним греховете. Ви помните си и що ви трябват греховете? За какво ви са тия грехове ви? Защо ще ги помните? Защо ги помните? За да се съсипва вярата ви. За да се съсипва вярата ви. Помнете си ги греховете. Ама вярвайте, че Господ е над вашите грехове. Защо дойде Той сега? За праведниците. За праведниците, за избранниците, за специални хора. Нали? Като мен и Димитър Коричев, Исус е дошъл заради нас, защото сме много праведни. Ви ние сме грешници, аз съм грешник. Аз всеки ден съм грешал. Не само аз. Апостол Яков го казва. Братя, ние всеки ден много грешим. Всеки ден този велик апостол, за който и евреите са говорили, че апостол Яков е праведник. Праведникът. Евреите са го приемали за праведник. Християните го приемат за праведник. Епископ на Йерусалимската църква. И той казва, братя, ние всеки ден много грешим. Всеки ден. И той дойде за нас грешни. За да ни спаси. И какво иска да направи от нас, за да ни прости греховете? И той го казва ето тук. Да ги изповядаме, да си кажеме греховете и да кажеме, Господи, излагах, откраднах, това направих, онова направих, еди какво си направих, там постъпих нечестно. Оканах се, засрамих се да изповядам вярата си. И Той ще те укрепи, и Той ще ти даде, и ще ти изцели. Но хората, съжалявам, нека ми чуят всички пастири. Пастири, които проповядват да не се изповядаме греховете, са лъжеучители. Лъжеучители и това слово ги изобличава като такива. Това е слово, което е против тях. И то казва, изповядвайте един другим греховете си, молете се едни за други. За да се изцерите. Иначе няма да се изцерите. Може да пеете по цели нощи, може да се молите цели нощи. Ако криете греховете си, няма да бъдете изцерени. Защото виждаме хора, които са извършени гнусни грехове, Господ ги изцерява, ама те ги признаят. А другите, които се имат за праведни. Защо са праведни? Защото четава а устава на една евангелска църква. Евангелският член, за да стане член, не трябва да пушиш и не трябва да пиеш.
и да не взимаш наркотици. И е хубаво, и ставаш светец вече. А по-натам къде отиваш? И сега, не знам дали помни брат Димитър, дойде един човек в Конгрешанската църква, в малкия салон. Видях, че се свети, беше около 12 часа и като почнем от 2 до 1 часа през нощта. Добри хора, тръгнал съм да си самоубил. Аз съм електротехник, работя в Жебето. Обаче моята жена е магиосна. Не може да се живее в нашия дом. Моята жена е магиосница. По цели нощи ме мачкат, нещо ме гази, мачи ми, говори ми, в главата ми отива и фърли се под влака, самоубивай се и аз вече съм тръгнал да самоубивам. Ела напред да се поборим. Димитър се казва, ето. Виждате, да, Димитър излезе напред и се моли. Дойде другата събота. Спъкато агът. А може ли да доведа жената? Може. Аз съм я довел, тя е вънка. Тя там на вратата. И стои така на стъпа. Така, гледа. Ела, не бой се, тук магиосници не ядем. Тук не ядем магиосници. Ела напред, не бой се. И тя повярва. И тя се покая. И двамата синове, помня, че един се казваше Плава. И те се покаяха. И тоя дом се спаси. Нали за това е дошъл Исус? Магиосници. Обаче идва една сестра. Брат Петре, на тоя Димитър изобщо да му немаш никаква вяра. Защо бе се? И Видейко вика, че пуши. Бе. Човека пуши. Той вика, де е християн. Що пуши, значи край. Той е забесен. И аз му викам, брат Димитър, ела напред. Кажи, брат, искаш ли да се молим за тебе, да те освободи Господ от цигар? Искам, бе, брате, бе, искам, ама не мога да се освобода. И се крия, вика, да не ме видат. Не може, защото го е фанал този демон на зависимост. Молихме се, фърли цигарите и Господ го освободи. Господ го освободи. Това ли е най-важно? Да не пуши и да не пиеш. Ами, най-важно е да повярваш, да предадеш живота си на Господ Исус Христос. И тогава Той те освободава от цигари, от алкохол, от наркотици. Той те освободава. Той, не ти. Е, има, казва апостол Павел, някои, които имат със силна воля, нали, да се наложат и да се откажат. Ама защо трябва силна воля, като аз мога да се мога, Господи, освободи ме от този порок и той те освобожда. Освободи ме от този, дето ме изкушава и той те освобождава. Това е пътя, това е, брати и сестри, искате и царени. Първо това, който е болен, да се моли той. Да призове църковните презвитери, защото като се моли, може да бъде и царен и да нема нужда да призовава църковните презвитери. Но ако нема резултат, до това пък има църковни презвитери. За това пък има и дарби. Има дарби и царителни дарби. Налекуват. И какво казва там в тези царителни дарби? А повяр, какво е условието там? А повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Какво е условието? Да бъдат повярвани. Тия, които полагат ръце, а и тия, които искат и царени, също да бъдат повярвани. Да бъдат повярвали, защото без вяра, тук пише, а молитвата, произлизаща от вярата, ще привдигне страдалец. Това е цялата философия. И ние се молиме, и не, и миналата седмица, и по-миналата седмица станаха и царени. Господи, ти си казва, повярваните ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Той човек е болен. Моля те, изпълни Словото си. И Господ го изпълнява.
Това е простичко и толкова е просто. Сега ние ще направим 1000 души ще пастат, 1000 души не знам какво ще правят, 10 000. Няма да стане. 1 милион католици, 1 милиард католици. Ако кажат, ние ще се молим за папата и Бог ще го изцери, няма да го изцери. Запомнете какво ви говоря. Няма да го изцери. Защото вие разчитате на милиарда, на този милиард, че той милиарда човеци. 1 милиард човеци са какво? Лъг пред Бога. Лъг. И ние не си даваме сметката какъв е Бог, какво представлява Бог. Ние си мислим, той е като нас, човек. Дошъл тук и нали, се пазари с нас, Господи, няма да си изповядам греховете, ама ти можеш да ми цариш. Ама ти можеш. Знам, че може. Той може, ама няма да го направи. Защо? Защото има условия. Защото има условия. Има условия за спасени, има условия за изцерени. Аз уповавам на един кой си стих. Уповаваш, ама само четеш първия стих, а втория го прескачаш. Не може, трябва и двата стиха да прочетеш и да изпълниш това, което казва втория стих. Нали? Какво казва втория стих? И тогава идва и царението. И сега накрая. Ако някой между вас, братя, се отклони от истината и друг го обърне, да знае, че този човек е обърнал грешник от лошия му път и е спасил душа от смърт и ще покрие много грехове. Как ще стане това? Като виждаш брат ти, че греши и му кажеш истина, а не го чакаш да падне. Не го чакаш да падне, за да му кажеш истина. Казваш, брате, тук си заблуждаваш. И аз това викам с всичка сила. Пастири, чуйте ме, вие, които проповядвате за четиримата брата на Исус Христос и всичките му сестри, че ги е родила майката на Исус, пътувате за ада. Чуйте ме добре. Ако не се върнете, ще отидете в ада. Чуйте ме. Ако се върнете, ще се покрият много грехове и ще се спасите. Не се закоравявайте. Ще ви изтреби Господ. Ще ви изтреби Господ. Аз съм свидетел как ги мели и трепя един след друг. Той, който говори, че майка му е родила още 4 деца и много дъщери, Господ ги ликвидира. Като се захорават и викат, не, ние знаем, щом знаете. Аз съм дължен да ви предупреда. Длъжен съм, защото Господ е разгневен. Нещо ще става. Сънувах сън тази нощ, че съм пред една ограда голяма. Това е двор, външен ограда на външен двор на църква. До тая ограда огромни машини докарват и слагат около оградата едни, както ви кажа, като гробници, нещо като гробници грамадни се стоварат тия машини срещу стените на църквата. А аз имам знание, че вътре, в тия гробници има човеци, които ще атакуват църквите. Ще атакуват църквите. Отива при вратата на тая ограда, но виждам, че минават танкове, такива машини военни покрай църквата. Минават. Там стои един мъж и в стената има един е толкова тесен процеп. И мъжът казва, трябва да минеш от тук. Викам, няма да мога да минеш. Това е много тесно. Как ще се промъща толкова тесно? Трябва да минеш през тесната врата. От тук трябва да минеш. И тогава той ми даде някакъв предмет, който прилича на камбана, но обърната нагоре с надолу скупен. Някакъв предмет, аз си помислих, че е камбана и е много тежка, как ще я носа, толкова голема.
Обаче като я вземах, се оказа, че тя е като хартия, лека. И като казах с камбаната така, толкова тесен, и се промуших някак си и влезнах в двора. И като влизам в двора, се оказва, че има друга врата на тая ограда и народа бяга и бяга от църквата. Бяга, напуска църквата. Народа бяга. И като отидах, аз и носа тая купа ли е някаква така, като съд, и гледам, брат Панталей го нема, той седнал точно пред вратата на храма и нещо пише там, това с очилата пише нещо, пише. Той Панчо пише и брат Христо все пишат нещо. И аз и други пишат там на вратата, викаме, стигате писали ме, влизайте вътре. Стига сте писали, влизайте вътре. Следнах вътре, отидах и оставих тая във ъгъла там на. Вътре почти е пълна църквата, но няма богослужение. Само мълчани. Пълно мълчани. Нещо, къде пише в небето, ще има мълчани. Да, половин час. Дали? Не мога да кажа, че това е точно. Излизам след това оттам и виждам, че се строи някакъв небостъргач с делани камъни. Такива делани камъни. И на всеки камък има име. И аз прочетах първия ред, може би 20 имена, втория ред 20, търса някакво познато име. Имена. И нагоре това небостъргач е с делани камъни и на всеки камък има име. И си спомням. И това беше съня. Спомням си, че когато ме удариха и аз умрях и се разходих до Стъкленото море и се върнах и чух тук на ухото си «Дишай!» и си събудих. След това сънувах сън, че стоя пред един небостъргач. Със също такива делани камъни. Е, толкова делани камъни, може би такива са на президентството там, нали, знаете, те са такива, такива делани камъни, но един от камъните е побелял. Личи си, че е ударен с нещо. И гледам точно този камък и чувам глас от небето. Той камък си ти! Удариха те, но не те помръднаха. Всеки един от вас е камък. Какво казва апостол Павел? Ние сме камъни, с които Господ изгражда своя небостъргач, своя дом. И всеки един е камък и той камък, името му е записан там, в Божието домостроителство. Там ли си? На домостроителството ли си? Приел ли си да бъдеш негов камък? Ако си приел, ще трябва малко да те очука. Защото не може, ние сме криви камъни, брат Димитър е зидар и той знае. Като не става, трябва чукчето да го чукне малко, за да може да легне хубаво. Да легне. И затова се иска, като ни очуква от тук, от там Господ, какво? Търпение. Дълго търпение, защото той ни гласи да ни сложи там, на това място. И за всеки един от нас е определил едно място. И направил и оставил място за децата ти, за баща ти, за майка ти. Има място. И ни очуква от тук, от там и ни готви да ни сложи в това домостроителство. И за това ви моля, говорете истината. Не дейте се прекланя пред никакви величия, никакви велики евангелизатори, никакви велики проповедници. Щом говори нещо, което не е по Божието Слово, изобличи го, защото като го изобличиш, ще покриеш много грехове. Като му ръкопляскаш, ще го бутнеш в ада. Ще го бутнеш в ада.
когато проповядва лъжа. Това е, брати и сестри, това е петата глава. Ако искате да имате резултат, да бъдете и царени, изпълнете това, което казва Святия Дух. Не апостол Яков. Святия Дух го казва, апостол Яков го записва. Святия Дух го казва, изповядайте греховете си един на друг. Имате ли проблем? Извикайте да ви помажат с масло в Господното име. И молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалец. Ако е сторил грехове, ще му се простят. Но апостол Йоан казва, ако някой каже, че не е съгрешил, мами себе си. Мами себе си. Истината не е в него. Човек, който каже, че не е съгрешил, в него нема истина. А на всичко отгоре и прави него лъжец. Прави Бога лъжец. Понеже Бог казва, всички съгрешиха, а той е братя ли съм? Не, не съм съгрешил. Онзи ден бехме при един на Калина, баща й. Викам нещо, а си съгрешил. Никога нищо. Сигурен? О, грешил съм и как да не съм съгрешил. Ама първият момент, какво? Аз и нищо не съм съгрешил. Грешил съм, а това грешили. А беше и член на партия, бек. А къде е партийник? Калино, да го намериш и да го ликвидираш. Да го махнеш. И Господ на такива хора, ето ги, и царява. Другите викат, ние не пушим, ние не пиеме алкохол, ние това, ние онова. Ей, колкото не пушите, какво му правите на Господ, че вие не пушите? Какво му правите на Господ, че вие не се напивате? Кво? Ами нема да ви боли главата, нема да ви боли стомаха, нема да се разболете. То си е за вас, то не е за него. То не е за него. А за него какво трябва? Той какво иска? И да му вярваме. На всяка негова дума да му вярваме. Това иска. И затова големите грешници, поне са притиснати, вярват. Големите светци не вярват много, те, защото разчитат на своята праведност. Себе праведните няма да наследат небесното царство. Една сутрин виждам. Една ръка пише върху една такава стена. Говори. Себе праведните няма да наследят небесното царство. Запомнете го. Себе праведните. Кои са себедни праведни? Аз. Ние. Аз и ние. Ние православни. Ние католиците. Ние конгрешаните. Ние баптистите. Ние пересятите. Ние. Кои сме ние? Себе праведни. Ние сме себе праведни. Няма да наследите небесното царство. Кой ще наследи небесното царство? Грешниците, които се покаят. Милост Господи! Милост Исусе! И влизаш в небето. Добре, има ли някой да прослави Бога? Да желая да каже, молили сме се. Има ли такива, които казват, молихте се? Или аз се помолих? Ама първо каже, слава на Бога, прославите Бога, не себе си. Благодарение на моята молитва, благодарение на молитвата на Петър Велев, благодарение на моя на поста, благодарение, благодарение на Господ на силите. Съм жив и здрав. Благодарение на Господ, на живия Бог. Брат Христо ще ни каже. Благодаря на Бога, че кръга ме болеше. Сега ме боли по-малко и върви към изцеление. Моля Господ да ни изцели до край. Амин. А мога ли да питам нещо? Да, а по тех. Стих 9. Стих 9. Стих 9. Аз го затворих. Не се оплаквайте, брате, един от другого, за да не бъдете осъдени. Ето, съдът стои пред вратата. А цари град се пише, не възлишете един другого, братя, да не бъдете осъдени. Примерно аз, ако се оплаквам от брат Панчо, той тук пред мен, няма ми се сърди, ама се оплаквам зад гърба му, тогава ли ще бъде осъден? Ако се оплаквам пред него,
ще бъде оправдан. Ако се оплакват пред него, пак няма да бъдеш оправдан. Абе, щом се оплакваш, що трябва да се оплакваш? Ама това е много лошо. Ще бъде осъден, това значи трябва да вада. Ти имаш вадък, какво си въобразява? Само защото се оплаквам от него. Еми нема, двамата ще бъдете вада и ще говорите, там и ще пише. Не се оплаквайте един от друг, не се клеветете, не се клеветете един от друг. Не се оплаквайте. Аз знам, че от мене много хора се оплакват. Сега, не го виждам, той е брата, но той казва, ти ме гледаш мене. Аз не те гледам, брат. Аз си гледам тук хората. И ти казвам на тебе и на всички останали. Никога не съм имал такова намерение. Отговарям ти, защото ти продължаваш да ми задаваш тия въпроси и си внушаваш и разбери, че дяволът те лъже. Дяволът те лъже. Ти ме погледна и каза това и това и аз мисля, че това се отнася за мен. Но не се отнася за теб. Аз говоря на тия хора. Ако тук има доносници и предатели, ще се събудят в ада. А те защо го казват? Защото не искам да отидат в ада. Е, там седеше отзад един брат. И аз му казах, ти идваш на нашите събрания специално. Казвам го това, което съм му казал. И го казвам от Авол. Теб те праща Виктор Вирчев. И ти идваш и слухтиш, и отиваш и му носиш. Втори път той не дойде тук на това събрание. Защо не дойде? Защо не каза, не е вярно, брат Петър? Не е вярно. Разберете ми. Защо? Защото ще си събудите в ада. Това е истина. Отивате, не го... Не съм измислил нещо от себе си. Румен Николов, майор от Държавна сигурност. Вика всеки ден, идват и тук пишат против тебе. Единия пише едно, другия пише друго и те това, което пишат, той им дава по 30 лева, по 40 лева за донос. Така е. За... не донос, а как се казва? Допис. За допис. За допис. Той ми го каза. Един пише едно, другия точно обратното. И аз им казвам, спрете, ще събудите в ада. Това казвам. Но специално за тебе, братко, дето си ми писал там, не е вярно, това не е вярно. Това внушават ти го дяло. Внушават ти и аз трябва да го казвам, защото аз прегръщам много хора. Аз имам такъв обичай, когато се моля човека, защо ми го казвам. Съжалявам, че ти го казвам, трябва ще ти го пиша, но нямам време. Има и преди дето, той ще каже, докато пътувахме от дома до тук, постоянно на телефона ми въртат. От Италия, от не знам къде, от Германия, ние сме от Германия. Моли си за нас, ние сме от Италия. Хората постоянно ми държат. И аз не мога да се занимавам с такива работи, но ми обяснявам. На Цецка Дойнова, сина й беше болен. И искаше да скача от 8-ми етаж. И той е сънувал сън. Тя ще каже дали е верно. Че един човек, като доктор, бели дрехи, е дошъл и му е казал, ето тук на гърба ти е. Така ли беше? Аз искам да му кажа по-точно. Значи, когато сина ми Антонет не беше гледен и ходих на всякъде, бях повярвал тогава и той накрая последно каза, мама, не мога да издържам вече и не можеш и да говори. Не можеш и да говори. Не може да говори. Тя, да, тя ходила при една лекарка, която после на открити се занимава с екстаз. С екстаз чрез нея. Чрез нея тя беше лекарка в Исус. И да ме чуе, въобще не се притеснявам. Беше лекарка в Исус и накрая отидохме при нея. И накрая вече, когато тя ми даваше някакви капчета, много любезна беше, но тези капчета свършиха. И той каза, мамо, потърси тази лекарка отново, къде да ги търсим тия капчета ми, много съм гледа. И тогава, след като Бог ми откри, нали, аз през нощта, в 2 часа, вече така съм бех предала, че в смисъл, видях, че няма никакъв резултат от никъде. И тогава казах така, Господи, откри, къде да отидем, какво да правим повече, не знам какво да правя. И тогава сутринта
Той не можеше да спи, но така заспиваше сутрин по-малко. И тогава той стана и ми каза така: мамо, знаеш ли какво сънувах тази нощ, тази сутрин ден, при сутрин така? И каза: сънувах, че признаха в коридора трима души. Единия и тримата бяха с бели дрехи. И ми се дава в съна, че те са... И един от тях беше облечен с тримата с бели дрехи, а един от тях вика: дойде и ме хвана тук за вода. Аз отидах и му казах какво ми е, и той дойде един от тях и ми хвана ме тук. И каза: тук ти е болестта. И тогава сутринта той като ми каза това, отидохте на конференция в Етика. Вече имаше конференция. И понеже аз, нали, знаех, познавах го, даже взех идвала, и той дойде и ми вика: мамо, той беше и той на църква, той беше повярвал. И каза: виж, е този, дика, беше. Е този, дика, беше, нека пана, дика, тук е забрата, дика. Е този. Еми аз не съм ни Отец, ни Святия Дух, ни. Да, той дика не е хвана. И аз даже казах го пред Румен. И ти го доведе. Румен Борджев го каза, казвам, знаех, че Румен е против тези неща, против него. Казвам го да ме чуе. Аз го казах, тогава го казах, нали, е така и така с Антуанет, така и така се случи. И така благодаря. И ти ми каза, и ние се помолихме, и той е го освободи. И почнахме да ходим, почнахме да се молиме за него и Бог го освободи. А той вече Бог го освободи и казваше: как през нощта той не може да говори. Вече като беше освободен, каза: мамо, не мога си представиш как ме мачкаха демони. Демони. Мачкали през нощта и го преметат и той не може ни да спи ни да говори. Благодаря на Бога за неговата милост. И така, от тогава аз правя така, че когато някой има проблеми, хващам по гърба, погалвам го по гърба, хващам го по гърба и го погалвам. И го оттърсам от това дявол, който го лъжи. И сега съжалявам, брате, че трябва да го кажа, но този брат ми пише, че аз като съм го погалил по гърба, съм проверил дали има микрофон на гърба и дали ми... Извинявай, че го казвам. Ама трябва да говорим истина. Еми, доведаха тук едно момиче, което беше овладано от сексуални бесове, от конгрешанската. Не помня дали, не знам дали помните ви. Да. Майката каза, има приятел. И този приятел е казал: красиво момиче, искам да живееш с много мъже и да научиш много номера сексуално. И тогава ще ожена за теб. Да. И тя живее с много мъже и върши много грехове. И аз се погалих по главата и моля се, блуднически духове, в името на Исус на пуските. И тя, майка, какво е галиш ми като глава? Тя си мисли, че и аз почвам да я гала, като уния там, дето. И какво да направя? Там пише, се полагат ръце на болно. И от тогава гледам брат Куличев. Полага ръце, ама така малко на разстояние. Нали? Защото се казва, то пък какво е пипат? Аз не те пипам като жена, пипам те като сестра, като майка, като сестра, като дъщеря. Не ми право да сложа ръка на дъщеря си, да сложа ръка на сестра си. И какво си въобразява? Нали? Ще ми гала, нали? Ще си ми гала по главите. Защото го усещаме, когато се молиме сега. Али молихме се за една сестра, миналата ни, по-милата. Еми, аз положих ръце върху нея наистина. Ма тя ме сграбчи и ме почна да ме целува. И ме прегърна. Защото такава сила ни посети и двамата, че ни разнуля там. И тя: виждам, какво виждаш? Исус Христос, ти си сложил ръката си, тая, лявата на главата. А той си слага, сложи неговата ръка върху твоята ръка. Нали Исус е там, между нас двамата.
Да не е между нас двамата. Лукавия ви върти и ви насам, натам. И аз се моля, Господи, ти си казал, ти Исус си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Ще бъдат здрави. И тази сестра, тя ще дойде сигурно да свидет миналия път, нейната приятелка каза, отишла е на рак на гърдата с разсейки във вътрешни, в белия дроб. Няма рака на гърдата, няма и разсейки. Здрава и ще дойде да свидетел. Защо? Защото Исус изпълнява Слово. И аз така се моля, Господи, ти си казвам. Твоето Слово казвам. Не аз, ти казвам. Повярвалите ще полагат ръце на бол. И болните ще бъдат здрави. Това са твои думи. Ето, аз съм от повярване. Слагам ръката си върху тая болна жена от рак. Това Слово, което е излезло от твоите уста, да дойде върху нея и да я изцери. Амин. И нейните приятелки дойдоха в понеделник. Здрава е, ще дойда да свидетел. Словото Божие ни изцерява. Разберете, че това Слово има дух и живот. Амин. Да ме чуе Мирослав, защото му казвам, абе, чети го това Слово Божие, беседни и почни от Матея първа глава. Чети една, две, три, пет, десет глави и ще побегнат дяволите. Ама те ми внушават, че аз съм осъден, че... Ама нема, нали? Нема да ти внушават. Чети това Слово и го вярвай. В него има дух, има живот. Запомнете го. Не моите приказки. Не на некой велик евангелизатор. Защото такива дебели книги четеме и... Еди, кой си казал е? Он е показал точно обратно. Това, което е казал тук Господ, това е, там е силата. Там е силата. Сестра ми е правила опит, онзи ден ми каза, понеже свети Серафим Саровски всяка неделя прочитал Новия Завет. Всяка неделя. И аз реших една седмица, всяка седмица. Понеделник, Матея, прочетах. Вторник, Марко. Сряда, Лука. Четвъртък, Йоан. Петък, Деяния на апостолите. Събота, посланията. Не можах да ги прочета. А посланията не можах. Стигнах до, не знам кое послание там. Ама близко беше, ама... Можех, ако век продължи, до 12 да ги прочета. Неделя откровението. Неделя откровението. И сега, ама ние четем, какво четете? Моля ви се, кажете ми днеска, колко от вас прочетахте по един стих от Библията, дигнете си. Един, двама, три, четири, пет, шест, седем, осем. Осем, прочетахте. Ама трябва да четете повече. Защото в моите думи няма сила, бе хора. Силата е тук в това Слово Божие. И когато аз цитирам Слово Божие, то има сила. Когато ти го четеш, то има сила. Когато ти го четеш и го вярваш, силата е същата. Амин. Силата е същата. Почвайте да славите Бога. Онзи ден слушам един проповедник. Нещо, което ми харесва. Има много хора, които вика, отидат и коленичат, ама са сърдити на Бога, я ти е на Бога, вика. Че им се е случило нещо, че са ги обрали, че са ги наругали и коленичат. Брати и сестри, не се молете, ставайте, не дейте да коленичите, ще издадете някой шамар. Ядосан ли си на Бога, сърдит ли си, не се моли. Не се моли. Ето това ми хареса този път. Не се моли бе, човек. Коленичи, почни да славиш Бога. Почни да славиш Бога. Почни да си спомняш какво ти е сторил. Какви добрини. Простил ти е греховете. И целил те от това. От това. Мисли какво е направил Господ. Слави го. Прославяй го. Прославяй го. Жив Господ. И аз на тия православната телевизия има едно момченце. Не знам как се казва това момче. Може би е на 6 години. Той застава и почва да се моли. Святи и Боже, святи и крепки, святи и безсмертни, помилуй мен. Той е толкова мъничкия. Какво почва?
почва с прославяне на Бога. Прославяш Бога, каквото и да ти се е случило. Ама болен си, прославяш Бога, прославяш Го. И тогава вече можеш да му кажеш накрая, поли ме крака и цери крака ми. А не тичаш направи, Господи, защо аз, какво съм виновен, откъде на къде ще ме боли крака? Моля те и цери ми. Няма да тича, няма. Трябва да се научим, да се смиряваме, да прославяме Бога и тогава да изповядаме греховете си, защото Той ще ни каже. Ще ти кажат защо те боли. Защото направи еди какво си и стъпи там, дето не трябваше да стъпваш. Затова те боли. Добре, има ли други? Така разбрахме ли се, брат Христо? Дали си ядосан, дали му казваш в очите, дали му казваш зад гърба му, не се обвинявайте, не се осъждайте. Защото всички до един сме грешни. Кажи си, сестра, ела напред, да те чуем. Да. Ако обичаш по-напред, защото трудно се чува. Да, знам, че му е добро. Да, не се прави. Значи искам да благодаря на Бога за неговите милости, за всеки един по-отделно човек, член от семейството. Моята внучка на 16 години е сега. О, браво, аз съм пълна маничка. Беше, имаше голям проблем, болна от скиоза, как беше? Скиоза. Какво е? Това, тази болест може да знаете от това. Това е скиоза. Да. И снаха ми казва, почна да ми казва какво са казали лекарите, колко е зле, как ще се изкриви, как няма никакъв начин. Ние нямахме възможност с това, което те предлагаха разни лекарства, разни там процедури. Тя ми казваше колко са скъпи, а те предлагат, че само по този начин си мислят, но и по този начин не е могло, може би. И сега те я водеха на прегледи, но аз не съм ги питала. 2-3 пъти ги питах как е и няма резултат. И сега, преди един месец и не знам точно колко, снаха ми кана дойде в нас, че имаше работа и каза така: благодаря на Бога, че отидахме да я преглеждат и лекарите казали, вече няма нищо. Нищо. От това, че благодаря на Бога за неговата милост. Която показва. Това, сега само не искам да, не знам дали да се молим и как да се моля аз, като те, нали, не са венчани. Те са сключили граждански брак, но не са венчани. И аз, нали, знам, че това е сериозен проблем, а тя не вижда. Значи толкова вече с очите, толкова вече казва, че ме вижда размазано. А иначе е много силно очите. Снахати, нали? Снахати. Не снахами, внучката. Внучката. Не вижда на 16 години. Да. Аз си викам, ме кажи какво става. Тя вика, ми виждам те размазано, виждам хората размазани. Еми, ще трябва да отиде на такъв. Ходи за очила, ходи, но се. Не знам, много е сериозен проблем с очите. Ами, аз вярвам, че Бог може да изцерява. Изцерява и очи, изцерява и уши, изцерява всичко. Да. Но иска вяра. Иска вяра. Да. И аз, понеже те нарисах адветното учение, може се да ви доведе в истината, истина да ги направи свободни. Амин. И си мисля, и я питам ония ден, като дойде, викам, кажи, ти отрече ли си от наследствените грехове? А тя вика ми, отрекла съм се. Мими. Ама, тя вика, мама вика, че ние нямаме вълна, а те лекарите са казали, че е наследствено. Да. Ама мама каза, че нямаме наследствени грехове, защото не вижда такива сляпи, не знае такива сляпи да има. И не знам как да се може. Няма наследствени грехове. Хората казват, лекарите, че има наследствена обременост, те няма. Какво става? Ами, налегло е, да, не е проходило. Въобще не е проходило. Добре, ще се молим. Добре. Друг, има ли? Да. Много се радвам, че сте заедно. После ще говорим. Днешко да изповедам нещо. Сутринта тук усещах болка, ухото. Викам и се моля, трябва и да го представя в църквата там. На вас тук да се помоля. Благодаря на Бога, той го извърши.
никакво не ме боли. Значи, дори на мене е тук Бог благослава. Бог върши, Бог върши чудеса, страна е. Около 4 седмици се открих една бучка и много се оплаших. Отидах при пастира, дойдах тук, помазах ти ма и той ме помаза. Молих се 15 дни, докато бях във Франция, без да пипам бучката. И като се върнах и пипнах, бучката изчезна. Слава на Бог! Ето, вярвайте. Друг, има ли някой да прослави Бог? А да прочета бележка. Брати и сестри, молете се на всемогъщия Бог. Брат Димитър да проходи. Брат Димитър е баща. Добре. Да се молим да проходи, получил е инсулт. Ние сме свидетели на хора с инсулт, които проходоха, които си карат колите. Това да стане и с него. Амин. За сестра Розали Креси за защита. За съвършено изцеление на Димитър. Душата и тялото на Димитър за слава Богу, сестра в Господа. Твоя Димитър? Да. Още един Димитър, Господ, бабата Димитровци да ги цари. Брате и сестри, да се молим за 13-годишно момиче Никол, който ми довери, че вечер му се тропа, видяло е бяла рокля, която след минута изчезва. Видяла е момиче, приличащо на баба и други неща, които я плашат. Сама каза, че мисли за това, че са демони. Никола е участвала в спиритичен сеанс, сигурно, предполагам. Или са викали дама пика да им говори и затова пристига някой такъв нечестивец. Не е нищо страшно, но скоро там аз разговарях с една сестра, която е натоварена, прибирам се, вечерта ми се, я вика, така ми се вяват тъмнината, разни брати и в името на Исус изчезвайте и те изчезвайте. Противете му се, противете се. Да се помолим за брат Борян, който страда от заболяване на тънките и дебели черва, нека Бог да му прости всички грехове и да му даде съвършено здраве. И за брат Явор, също за съвършено здраве. Помолете се за нападение от демони, идоли, от сатана, в къщи има мечка, лъв и леопард, сатана на вратата, Откровение 13 глава. За сестра Мария. Няма мечки и вълци дома, има дяволи. Мечки и вълци няма. Леопарди няма. Той се прави на леопард. Той се прави на мечка. Той се прави два пъти вече, нали, от сестра Теодора и Мирослав. Чуват моя глас. Чуват моя глас. Ти няма да бъдеш и царен. Разбирате? Дявола е взимал моя тембър. Явява се на това и му казва, няма. Бе, няма такова нещо, бе. Абе, аз се моля за теб и чувствам помазани и сили. Сила, че Бог ще те цари. Да чух твоя глас. Аз не съм отишъл в Германия да ти кажа, бе, Мирослав. Това е лъжа, бе, това е дявола, взима моя тембър. Той е артист. Той може да вземе и моя образ. Взем моя образ, да стане пред тебе и така. Ти си осъден, отиваш в ада. Ма не му вярвай. Не му вярвай. Ако някой от вас им се яви дявола в моя образ, да знаете, че не съм аз. Аз ви казвам, че ще бъдете изцерени. Ако повярвате. Да се помолим за Красимира, 51 години, опериране от рак и една химиодиализа.
Господ да ѝ подари покаяние и изцерени. Краси и мира, Бог да ѝ благослови и да ѝ цери. Да се молим за брат Никола, иска да живее в нас с Юргалнието. А, село Чарган, Ямбуск, иска да прави църква в нас, там, където живеят, молите се, ако Бог даде отговор, да му позволяли сестра Мария. Ти ли? Как се прави църква? Познаваш ли го? Еми не, не го познавам, идва един мъж, влиза при тебе от дома и вика, дай тук ще прави църква. Не става така? Писмо от пастира, откъде идва? От кой град идва? Как така си го пускаш вътре, той ще обере и ще ги после оле. Моля ви се. Брат Сецо, поканил го пастира, моля ти се, може и тия жени да живеят некъде да им уредиш, вика, две сестри, има конференция, имаше, да преспат. И той отиша при едни сестри, вземете ги да преспат у вас. Вземаха ги, преспаха и сутринта стават сестрите, нема, парите нема, златните такива нема. Не приемайте такива хора, които не ги познавате. Ама пастира къде ви? Пастира познава ли ги? Ама и конференция ви. Конференция, като иска конференция, има хотели. Ако го познаваш, ако имаш писмо от пастира, да. Иначе не ги приемайте, фалшиви хора, които не знаят какво правят. И аз предлагам Елвира, храни се добре, болките в стомаха изчезнаха, напълняла е малко за няколко седмици, обаче невроложката казва. Виждам, че си направила мускули, но трябва да ти кажа, че тази болест е неизлечима. Обаче ние вярваме, че Елвира ще бъде изцерена и тая болест е излечима. Защото това, което имайте предвид, че понекога нарочно го допуска Господ, лекарите да говорят така, за да се амбицираш и да повярваш. И да не вярваш на лекар. И да не вярваш. Тя беше кожа и кости. Идах в болницата, не може да става, не може да яде. Ослабнала само кожа и кости, защото всичко повръща не може да яде. Помолихме си, спират болките, почва да яде и почва да натава. И сега лекарка така, тая болест не е лечима. Но като бъде излечима, тя трябва да отиде и да каже на докторката. Доктор Ге, ти каза, че тая болест не е лечима. Ето ми тук е жива и здрава. Нали? Къде отиде Елия? Ето я там. 0% забравеняваща. Това е мнението на доктор. След като ражда Теодор, отива и вика, ето това е 0% забравеняваща. Това е техното 0%, за Бога е 100%. Сега, Димитринка, за която се молихме от... Кое село беше там? Поповица, оказа се, тя познава Митко Шишков, знае за случая за неговото изцерение, обаче вчера е починала. Но, когато ние се молихме за нея, усетихме голямо помазание. И тя го усети. И внучката, Снахай, беше отвънка, защото тя може би не вярва, но и тя усети помазание. И тя усети, но вчера е чула тази внучката, отбегнахте меча, отбегнахте меча и се цитира Исаия, еди коя си глава. Какво казва там? Ако слушате гласа на Господа вашия Бог, ще ядете благото на земята. Ако не слушате, меч ще ви пояде. Ако не слушате мечта ви, той дом е отбегнал меча, но баба си преминава.
тя си отишла, като заспала, казва е, и тя усети, казва ли, що стара тук в гърдите ви, има голяма мъка, като изповяда греха си, като каза, прощавам най-тървата. Има ли човек, на когото не може да си простила? Има, и тървата, не мога да я проста, няма ли? Чакай, не бързай. Нема да се молим, ако ни простиш, какво да се молим? Айде повтаряй след мен. Господи, дай ми сили да простана етарвата. Господи, дай ми сили да простана. Моля ти се, помогни ми, Господи, не мога да ѝ проста. Помогни ми. Не мога да ѝ проста. Айде сега. Господи, аз въпреки всичко ѝ прощавам. Господи, от сърце ѝ прощавам. Сега, мразиш ли? Не. Прости ли? Да. Ако не беше го направиш, ще се събуди в ада. Нема, Господ не се церемони. Ама аз много вярвам, а не мога да простя на брат Христо. Ама като не мога да простиш, ще се събудиш в ада. Не може, трябва да прощаваме. Трябва. И тя се е преминала, но са този дом са обегнали меча. Обегнали са меча, защото върху целия дом е висял меч да ги изтреба. Висял е меч над тях. Защото не можем да простиме, защото кълневе. Нема да кълневе. Спирайте склепите. Галина. Галина, подобрение. Станала е от леглото. Вие знаете за коя Галина ние се молим. После се влуши. Тя умираше. И щеше, не можеше да спи. Дойде баща и той каза, за какво да ви лъжа? Не вярваме в Бога. Нито аз, нито жена. Но тя вярва. Имаше приятел. И може, разберете ме. Приятел, връзка, това са приказки. И връзката и приятела, ако живеят сексуален живот, са блудници. Нема приятел и връзки. Връзки има за обувки, но такива връзки Бог не ги признава. Има блудство. Или оставаш блудството, или умираш. Това е. И ние казахме. И станало е така, че той е нейн приятел, внезапно е починал. От менингит. Заболял го главата, той е починал. И сега се обади майката, ликуваща. Подобрява се. По-добре. Болките престават. Започна да яде. Започна да яде. Рак на лимфите. Красимир, истината трябва да говори. Знаете какво направи. Дойде на Сточна гара. Показа си раните. Тук целия беше във рана. Рак на лимфите. Молихме се за него. След два дена е на работа. 10 дена беше на работа. Неговия пастир му казал, не го слушай Петър Велев. Ние не вярваме на неговите учения. Има ли някакво Петър Велев и учение? Отивай си на химиотерапия. И той отива на химиотерапия. Отива на химиотерапия, 10 дена ходи на работа. И сега не може да ходи. Сега е започнал да лазва. Химиотерапията ще го докара до там. И Тимчо му се обадил, искаш ли брат Петър да дойде? Ако Петър Велев иска да дойде, не, той те пита, ти дали искаш? Е, добре, айде искам. Кво да правим? Колко души сме свидетели? Митра. Съвършено и царели, от тумор в главата, с разсейки по вътрешните органи. Няма една ракова клетка. Служиха на химиотерапия, умря там на химиотерапия. Димитър Димитров, служиха го на химиотерапията, умря. Той почна да ходи на работа, неговият пастир му казал, отиде на химиотерапия. Не го знам кой му е пастир. Разбирате ли какво става? Разбирате ли, пастири, къде отивате?
кръвта на Красимир ще бъде върху главата на пастир, който му е дал съвет да отиде на химиотерапия. Той ходи на работа 20 дена и оттам да отиде на химиотерапия. И щом съм го направил химиотерапия, той е паднал там. И той е паднал. В България, България, чрез химиотерапия са изцелени един човек и 7%. Той го пише в едно интервю. А са унищожени чрез химиотерапия 7% от болните. Той го пише, не аз. И его сега, Красимир тръгна на работа и неговия пастир му казва: не го слуши тоя Петър Веле, отиве си на химиотерапия. И той си отида на химиотерапия и сега лази. Лази. Ние пак ще се молим. Аз сънувам сън, че някаква жена на някаква врата, излизам там от вратата и тя казва: търсите Павлова. Аз си помислих, че и тя е Павлова, но може би е жена Павлова. Ама когато на Павлова и казахме: изхвърлете тия книги, махнете го това Дан Браун. Дан Браун носи проклятие в домовете ви, разберете го. Не може да се гаври той с Господ Исус Христос. Да му приписват гнусоти. Да му приписват гнусоти и тия гнусоти седат в домовете ви. Очистете домовете ви. Не. Тия книги ще стоят тук. И тия книги са ги изкарали пред вратата. И аз виждам видение. Един черен, грозен, целият железен, като тия в Междузвездните войни, желязен, стои там до вратата и чака. И чака да го удари и да го смачка. Заради едни книги. Едни книгите, Павлова иска да говори с мен, ако ме слуша, ели книгите, ели мъжът ти, избери си. Едно от двете. Аз няма да се моля за него, той не избори книгите. Ние си идим и додим и се разправим. Ели книгите, ели мъжът ти. Дан Браун. Исус се оженил за Мария Магдалена. Душоти, глупост. И това ти седи в къщата. И няма да ви изцели Господ. Какво става? Излиза демона на рака, отива до Сахара, обикаля пустинята, връща се и намира къщата пометена, но празна. Празна. Защо е празна? Защото не се чете Словото Божие. Защото не се молим. Защото не искаме да ходим и на църква. Мирослав, да се молим за спокоен сън. Да може да спи. Той сега взима някакви преспивателни. Аз съм взимал един път през живота си преспивателно и като заспах се събудих в 11 часа на обед. И той счита, че те са наркотични, че оттам идват проблемите. Ами чети бе, Мирославе, седни на земи Библията и чети, ще ти се изморат очите и ще почнеш да... ще ти се доспи. Като чете, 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 ще ти доспи. Кажи, той има информация. За Мирослав, да се молим Господ да го защити и да укрепи вярата му. Много му е ослабнала вярата, разколебан. Ами защото случа разни информатори, разни такива, не информатори-доносници, но един му казва едно, друг му казва друго, ти защо не си направи химиотерапия, ти защо не си направи операция, ти защо не направи това. Дейте става много мнозина учители, ако не може да помогнете, не дейте разколебава вярата на хората. Не дейте разколебава и не съсипайте вярата на хората, ще ядете бой. Кръвта му ще бъде върху главите на ония, които му казват. Направи това, направи онова. И той казва, ето, даде си видели. Смесица, нещо, двойствено. Слуша ги, тия натрапчиви мисли. Димитър, ето дрехата, се молим и за него. Диана, Виома, Райна, какво става с Райна? Има ли информация?
Сестра Рай. Не, по-добре е за сега. По-добре. Добре, даже тя иска да дойде да прослави Бога, не знам кога. Е, кога? Може тогава да дойде да прослави Бога. Кристина, Иерусалим. Имайте предвид, че там работата е много сериозна и не някои хора викат, що не се помолите за Кристина. Моли ми се, но той е такъв демон, че искам да ви кажа, ние сме двама с Димчо. Нали го знаете, Димчо е 100 кила. Той си служи коляното на корема и пана е за косата и аз се фазах за рамената и тя ни отвърли като клечки. Тая Христина. Такава сила е облада този демон. Така че не дейте да си мислите, еми, айде сега да положим ръце. И положете, айде да видим какво ще стане. И се заблуждавате сега. Вие Неджибе, помните ли какво стана? Да. Неджибе сложи ръка върху Красивина и тя тупна тук и пана като круша. Пана като круша. Тя се усмихва. Тя е да, ама този демон в нея е много силен. Има нещо в този дом. Този дом трябва да се очисти, да се огледа. Ами огледа, ми проверихме. Не сте проверили. Не сте проверили. Не сте проверили, защото в който дом влеземе, нали, за Димитър, дето ще се молим, казва ви, чуйте ме, държите тия неща, гнусоти в домовете си. Има на няколко места да извинят двете сестри в техните домове, Исус Христос съвършено гол. И аз чух, аз съм с ушите си го чух. Пастир Бранко го казал отново, на кръста Исус е бил съвършено гол. И през нощта сънува, че един ангел като го удари е така през устата, и Бранков се разболе от рак на белия дроб. Бог го изцери, ама как го изцери? Вече умираш и потъваш. Не може, това нещо ви седи в домовете. Това ви седи в домовете, християни, огледайте къщите. Огледайте къщите си. Това е мерзост пред лицето на Бога. Ама некой велик художник. Какъв е велик този художник? Антихрист. Да се молим сега, по пътя се обади сестра Диана от Германия, около 50 годишна, с дъщеря си Катя, те са в Германия, там работят, но са получили някакви нападения. И майката, и дъщерята. Майката вдига кръвно на 150 на 80 ли, не чух, на 100 ли, но не се влияе от никакви лекарства. То това е лошото, защото аз дигам до 200, няма проблем. Половин ловазелин и пада на 140. Ама не се влияе от лекарства. Не се влияе. Това е демонично присъствие. Питай ги, да не би да сте проповядвали за братята, сестрите на Исус и всичките му сестри. Не! Не, това не, не, не. Но има нещо нападение и да се молим и също за Катя. Тя е млада жена, на 30 години иска да се задоми, да си намери другар в живота. Господ да ги освободи от тия нападения. Така ще се молим и сега, ако вие имате някакви нужди, сериозни, предлагайте ги, но боли ме пръста, не го предлагайте. Добре, за сестра Цецка, за нуждите на Иоанна, работата, сестра Иванка там, Ради. Моля да се молим за Десислава от Червен Бряг, за милост. И царени, ти си слава. Кажи се. Оставих едно нещо там за Красимира.
Кажете го, кажете го. Чакай, чакай, чакай. Аз знам, брат Петър, ама и още нещо. За Красимира ли е? За кой? Да. Красимира, четохме го, освобождаване. А, ето. От алкохол и цигари. Да се вземат всички изпити. Да се вземат. Никола, четохме. Десислава от Червен бряг. Не я укорявайте, Десислава. Родителите, не я укорявайте, тя не може. Тя не може да се освободи сам. Молете се за нея Господа и даде сили. Да й даде сили да я освободи. На нас е лесно, като не пушиш човек, е, толкова една цигара пърли и толкова. Той не може, той е вързан. Това е демон, той го е вързан. Добре, да се изправи. Щитовидните жлези на Роси Галев, Аелия, Йоан. Други има ли щитовидни жлези? Щитовидни жлези. Господи Исусе, намирам се в Твоето присъствие. Молим и Ти сега да ни помилваш, да ни простиш каквото сме съгрешили с думи, мисли и дела, волно и неволно. Благодарим и Ти за Твоите обещания. Благодарим и Ти за Твоето вечно Слово. Благодарим и Ти за това Слово, в което има дух и живот, което има сила за изцеление. Ние сме опитали и сме видяли, че Твоето Слово е живо и деятелно. Господи, благодарим и Ти за Твоето Слово, че е дошло до нас. Благодарим и Ти и за това сега Те молиме, според Твоето обещание, да бъдеш между нас. Тук има много хора, които се нуждаят от утешение, от изцерение, от насърчение. Моля Ти сега, Души Святи, и в името на Исус, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Молим Ти. И който има нужда от утешение, утешавай, Души Святи, Ти си утешителят. Който има от изцерение нужда, изцерявай, защото Ти си животворящ дух. Алилуя! Алилуя! Молим Ти, изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай гърла. Изцерявай носоглотки, изцерявай бели трубове, изцерявай трахеи, изцерявай жлъчки, изцерявай черни трубове, изцерявай стомаси, изцерявай възпаление на дебели и тънки черва, изцерявай генитали, изцерявай бъбреци, изцерявай простати, изцерявай артерии, вени, разширени вени, изцерявай мускули, изцерявай стави, изцерявай кости, изцерявай псориазис, изцерявай всяка болест и всяка немощ от този народ, изцерявай кожни заболявания, изцерявай очни заболявания, изцерявай глухота, изцерявай, Господи, душевни заболявания. Моля Те за Красимира. Господи, 51 годишна жена болна от рак, смили се за нея. Молим Те за сестра Цветанка, изцери я от псориазиса, изцери ръцете, изцери и помилвай я. Молим Те сега, Господи, за Елвира, помилвай я, изцери я, за да се засрамат докторите, които казват тази болест е нелечима. Молим Те, Господи, за Десислава от Червен бряг, покажи милост над нея и цари духа, душата и тялото й. Милост за Галина, Господи, благодарим Ти за подобрението, но Те молим и за пълно изцерение. Душе на рака, княже на болестите, в името на Исус напусти тялото. Махай се от лимфите на Галина, напусти тялото и иди там, където Бог те определил място, в името на Исус напускай. Дух на смърт напусти Галина. Молим Те за брат Красимир, Господи, прости му, че не послуша и сега отново се е върнала тая болест.
Ние те молиме, Господи, вярата му е била малка. Предай му сега вяра. Послушала неговия пастир. Изобличи и тоя пастир, който му е дал този съвет. Господи, ние не сме хората, които ще учим хора какво да правят те, как, кого да слушат. Ние можем и само да се молиме. Смили се отново за Красимир. Може би съпругата му, Павлова, за която ми говориш на сън, те търси и затова те моля, помогни и да се смири, да изфърли тия поклуци от къщата си. Това там право да и честне от дома и за да бъде и царен съпруга. Мило за Мирослав, Господи, укрепи вярата. Придай му вяра, освободи го от тая меланхолия. Освободи го, Господи, от това. Господи, смили се над него. Придай му вяра, Господи. Сън му дай. Да спи спокойно. Да бъде спокоен. Лукавия го лъже. Кара го да се отчая. Моля те, Господи, чери го. Душе лъжливи, който го лъжеш, дух на лъжливи, натрапчиви мисли, в името на Господ Исус Христос ти заповядваме, напусни духа, душата, тялото на Мирослав, ван от дома му, отивай там, където Бог ти определил място. Господи, придай му вяра. Молим и те за Димитър, Господи, ето тук е негова дреха, освети тази дреха. И когато бъде поставено върху тялото му, да се разпръснат всички болести, зли духове. Господи, помогни му да бъде и царен и освободен от комунистическия дух, това бил член на партията. Освободи го от духа на комунизма. Молим и те за Диана и Цария. Освободи я от миомата. Молим и те за сестра Райна, за пълно и царени. Молим и те за Диана в Германия. Господи, смили се над нея. Ти знаеш причината, ето лекарите казват, няма холестерол, няма причина за да се повишава кръвното, но може би тази причина е демонично присъствие. И затова ние те молим, освободи от всеки болестен и зъл дух. В името на Исус всеки болестен зъл дух да напусне тялото на Диана. Да напусне тялото на Катя дъщеря й. Да напусне домът им. И да отиде там, където Бог му е определил място. Ние те молим за Катя, 30 годишна, иска да си намери другар в живота и да се задуми. Срещни я с най-подходящия за нея човек. Смили се за Катя и срещни я с най-подходящия за нея човек. Господи, също така те молиме. Смили се за това момиченце, 13 годишно Никол, който вижда разни видения, а тия видения са фалшиви, може би тя участвала в спиритичен сеанс. Моля те да я разбереш и освободиш от насилието на лукавия. Опази духа й от всякакво лъжливо, духовно, сатанинско влияние. Молим те за съвършеното и царение на брат Димитър. Молим те за сестра Розалия и Криси. Молим те за Крисимира. Молихме се, Господи, за изцелението й. Молим и ти за Никола в Ямболско да иска да образува църква при сестра Мария. Дай мъдрост, знание, разбиране, да не влезне някой непознат човек, който да й даде неприятности. Молим и ти за съвършено изцеление на сестра Цецка, за благословението и царението на Николай. Молим те за освобождаване на сестра Мария от тия натрапчеви видени откровения на лукавия. Молим те също така сега за брат Борян за съвършено и царение на тънките и дебели черва. Господи, преди много години, може би преди 50 години, аз страдах от
политика, стрити и ти с един миг ме и цари, моля ти и Боян да бъде докоснат от същия дух, от същата и царителна сила. Боян да бъде изцерен, стомаха и червата му да бъдат изцерени и той да бъде съвършено здрав. Сега те молиме, Господи, помилвай нашите брати и сестри, които са в чужбина, нашите роднини по плът, сестри, братя, бащи, майки, синове, дъщери, внуци, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващи. Слава да бъде името ти! Господи, помилвай ни! Сега всички заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ти е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Царство Твое, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и от един Господ Исус Христос, Сина Божий, единороден, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страха и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святи, Господа, животворящия, който Цар изхожда и комуто се поклоняваме и го славиме наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме това прощение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот да живее. Амин. Господи, издигам тези дрехи, за да бъдат осветени от Твоето присъствие. Ние вярваме, изповядваме и знаеме от опит, че Ти сега си тук с Твоя дух. Освети тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата, всички болести, зли и нечисти духове, в името на Исус напуснете телата им. Напуснете душите им. Напуснете духовете им. Напуснете домовете им. Идете там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Така, може да седнете, ако има видения, откровения, да бъдат изповядани. Галина, брат Петър, една скажеш така, като пръстени, така, гледавам, обаче пламъка, много такъв нежен пламъка е, това едва гори и по нещо хубаво духне и малко го развивае така, но гори. За кое? За Галина. Галина. Свеж, така. Гори, обаче бъдичко. Вятър на лекоя
отклонява. Защо? Не слушайте всеки ветър на лъжливо учение, защото около нея идват фалшиви учители, едни викат вярва, другите не се притеснава и общите и цари. Не бой се, не бой се, не си изповядай греховете и резултата е. Всяки ветър нове на различни учения ни се опитват да ни духнат вярата, това да бъде и Мирослав да го чуе и да вярва. Дръжте чистото и пълно Христово Евангелие, чистото Божие Слово. Не се обличайте по разни странни учения. Щом едно учение нещо странно, особено, велико, не го приемайте. Учението на Господ е ясно и просто. И ясно и просто. Като дойде Святия Дух, ще изобличи света за какво? Грях, бе, брат, грях! Изобличавали за греха и викаме грешници сме и живеем. Не, ама Бог е много милостив, Бог това, Бог онова. Тие странни учения от бегвите. Давай. Брат Мирослав, брат Миро. Да. В някакво отношение по едно време бях почти същото духовно, душевно положение като него. И ми идва тази молитва, дето напълно ми идва молитва. Господи, защити ме от всяка лъжа на лукавия. Кратко и ясно. Господи, той ще се обади. Защити ме от всяка лъжа на лукавия, защото дявола го лъже. Ето. Приел е моя тембър на гласа, се едно Петър Велико. Ти си осъден, край, няма смисъл да се молиш, пускай се и отиди в пада. Това е лъжа. А аз се моля за някой, чувствам помазание и присъствие. Когато съм се моля за осъден човек, за човек, който Бог няма да отговори, се връзва език, аз си задавам и не мога да се моля. Край, не мога. А за него се лее молитвата. А дявола го лъжи там, че е осъден. Сестра Райна, има едни такива четки, с които се опира пажина по... Да. Тя става и задолу, но виждаме така изправена четката с костите нагоре, след едно ще опира нещо. За момент ме една така четка. Сестра Райна, има нещо, да... малко има да оправя пажина. И за, мисля, че за две сестри се моли за най-подходящия човек за съпруг. Съпруг. Мисля, че е за двете, защото при спомянето на втората, семерна брат Петра е това нещо, да го виждаш тук, само че тия цветове, те са изкуствени, тъмно-червено. Тъмно-червено почти кой едно било. Ами, щом е цвете и букет, ще има резултат. И, сестра Розалия, не давайте място на дявола. Предайте на сестра Розалия те, които се чувате. Не давайте място на дявола. А, простете, брат Панчо, само задържам до мен. Когато ти говореше кой колко стихове е прочел и поне един стих да прочетем на земя, тези, които работите с компютри, има един сайт, казва се стих за деня, той е на английски. Verse of Day. Положете си го там на интернета в начало. Пускаш компютър и това трак ти се отваря този стих. Щеш, не щеш, го прочетеш. Кой стих? Някой. Който желая, те си го желая да се върпят. Това сте получава на телефона. Ама той трябва да мине пред сърцето този стих. Е, да. Е, това ти е. Това ти е. За сестра Розалия и за Христина. Значи има кранове, които са с веригите, такива на, на пристанищата. Има такива стоящи кранове, които пренасят товарите. Е, виждам такъв кран с дебела верига и накрая кука. И тая кука се клати наляво надясно. Празна е куката, не. Няма нищо закачено на нея. Некакъв товар трябва да го закачи на крана, да не го носи този товар.
има някакъв товар, който носи в тайно в живота си, трябва да го изповяда и да го хвърли. Това камък да се освободи от него. Някакъв скрит грех да го изповяда, да отиде на свещеник, ако иска, на някой човек, на който има доверие, да го изповяда и да се отърси. Когато се моли да бъдем благословени и изцерени, виждам цветя, така както са тия тук, само че разноцветни. И зад тях седи една жена с къса къдрава черна коса. Не знам да коя е тази. Жената е символ на църквата. Да. Бъдете в църквата, за да бъдете благословени. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Много християни ми казват, аз ти вярвам по своя. Не може по своя. Трябва по Божие му да вярваш. Трябва да вярваш според Божието Слово, а не по твое. Така, за Красимир. Значи вижда се огън, който го е така по права линия и се възпламенява повече. Красимир си играе с огън. Усилва се. Играе си с огън. Така, за Диана и за Катя, които имат демонични нападения, изповед по мирния договор, молитва и пост. Изповед по мирния договор, пост и молитва и ние ще се молим за тях. А ти каза Катя за съпруг, нали? За друга Катя. Една за съпруг. Да, за съпруг. Катя ми се чува. Катя, да. Значи виждам младоженци, жена с бяла сватбена рокля и мъж с черен костюм. Да чуем и такива вест. А този човек Борян ли е или е Боян? Борян. Така. Вейтерение. Слънчоглед виждам, който се насочва към слънцето. Много хубаво. Слънчогледа е едно от най-умните лекарства. Лекарства. Цветя. Винаги гледа към слънцето. Християнина трябва винаги да гледа към Бога. Винаги. Каквото е да става? При успехи, при успехи, проблеми, болести към слънцето. Нашето слънце е Господ Исус. И за дрехите, от дрехите излиза дебел, силен лъч светлина, който отива към небето. Явно молитвата отива към небето. Приемете, че дрехите са осветени. Исках да ви кажа по повод на рака. Една моя близка се разболя от рак на белите дробове. И аз ти казах, викам, повярвай в Бога, изповядай се, ще бъдеш изцерена. Тя каза, имам си моя вяра. Отиде на химиотерапия. Не само, че не се изцели, ами получи разсеки в мозъка и почина. Вие си правете изводите за какво става. Не казвам нищо, не съветвам никого нищо, но казвам имам си своя вяра. Така, който има своя вяра, друг има ли? Бог да ви благослови. Амин. Некой друг има ли? Откровени, видени? Няма. Сега, Боряне, ела седи на първия ред. Се помолиме. Тогава, брат Димитър, да се помолиме за този човек. Къде да се стане? Защото е дошъл от Плоти. Ако иска някой друг да повтара след него, да е повярно. Се отрича от следствено обременение. Повтаря. Господи Исусе Христе, Господи Исусе Христе, идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра.
че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Почитам и обичам моите родители. Почитам и обичам моите родители. И прародители. И прародители. От трета и четвърта рода. От трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконите. От беззаконите. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мой грех. Поради мой грех. И грехове на мои роднини. И грехове на мои роднини. Унищожи проклятията, Господи. Унищожи проклятията, Господи. И замени ги с благословение. И замени ги с благословение. Ако срещу мен има изговорени клетки. Ако срещу мен има изговорени клетки. Заклинания. Заклинания. Магьосничество. Магьосничество. Други сатанински дела. И други сатанински дела. Разруши ги, Господи. Разруши ги, Господи. Освободи ме от всяко демонично влияние. Освободи ме от всяко демонично влияние. И аз ще бъда свободен. И аз ще бъда свободен. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. Да бъда с теб, Господи Исусе. И с твоите свети. И с твоите свети. И с твоите ангели. И с твоите ангели. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Изцери цяло. Изцери цяло. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Спаси душата. Спаси душата. И освободи духа ми. И освободи духа ми. От всяко демонично влияние. От всяко демонично влияние. Благодаря си, че ми приемаш. Благодаря си, че ми приемаш. Благодаря си, че ми спасяваш. Благодаря си, че ме направляваш. Благодаря си, че ме освобождаваш. Благодаря си, че ме освобождаваш. Благодаря си, че ми изцеляваш, Господи. Благодаря си, че ми изцеляваш, Господи. Слава да бъде ними. Слава да бъде ними. Амин. Амин. Господи, молим ти за брат Боря. Господи, някога преди много години, може би 50 или 60 министри от подобно заболяване, имах големи проблеми. За един миг твоята ръка се докосна до мене и аз бях изцерен. Затова те моля сега и за брат Боря. Каквото ти е сторил от малко момченце до днес, моля те да му простиш. Амин. Измий го с твоята кръв, очисти го от всяка наследствена обремененост, разруши всички клетви, заклинания и проклятия, отправени по негов адрес. И изцери го съвършено. Молим ти за твоята изцерителна сила. Господи, ето ние сме от повярвалите и полагаме ръце върху брат Борян. А ти казваш,
Повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Да, Господи. Това е Божие Слово, излезло от устата на живия възкръснал Господ Исус Христос. Това Слово да дойде върху Борята. Амин. И да изпълни това, за което то е предназначало. Алелуя. Божието Слово да те изцери, Боряне, от всяка болест да изцери червата ти, тънки, дебели черва, стомах, всички органи и системи. Чрез Божието Слово бъди царят в праните на Исус. Амин. Облечен в парадна униформа на войник от Националната гвардия. Гвардеец. В името на Отца, Сина и Святия Дух, Амин. Исус Христос, сте изцелява никакого. Алилуя. Сина да изведа Господ. Господ да пазва всяко расте в благодата и да ме господи да бъде за прослава на Негото. Амин. Амин. Дух на диабет. В името на Отца, Сина и Святия Дух, ти заповядваме да напуснеш тялото на Нева. Нямаш власт и дял над нея. Тя е Божие чадо. Исус е платил цената за греховете й на Голгота на кръста. Той е бил наранен, бит, умрял е за нейните грехове, неправди и беззаконие. Наранен заради нейните боли. И тя има право на изцерение в името на Исус. Моля те, Господи на силите, изпълни Словото си върху нева. Амин. Да, Господи. Повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Това Слово да дойде и да изцери напълно небо от този дявол на диабет. Амин. Ти казваш, Исусе, повярвалите с името ми ще изгонват бесове. Бесът на диабет в името на Исус да напусне духа, душата и тялото на нева. Сега, в името на Исус, духът на бяс, да бесът на диабет да напусне тялото. Да отиде там, където Бог определил място. В раните на Исус бъде и царена. Амин. Облечена в национална носия с забрадка на главата. Ага, с забрадка, ама то ме слага ли забрадка? В името на Отца, Отпре. И Сина, и Святия Дух, Амин. Исус Христос, си си тема, Боже, не да бъде, и каква да решува да стане тук козъл. Господа те пази от всяко. Амин. Амин. Господи, молиме ти сега за Елия, за Роси Ганева, за сестра Йоанна, и сестра Боремира. Молимите за тия сестри. Докусни ги до щитовидните жлези. Моля те, изцери щитовидните им жлези. Да се нормализира обмяната на веществата. Молимите за Боремира, Господи, да види силата ти от тебето на главата и до пръстите на краката и да бъде изцерена. От всяка болест и от всяка нема. Всички болести, зли и нечисти духове, напуснете тялото ви. Отивайте там, където Бог е определил място. Молимите, Господи, за тия сестри. Освободи ги и цери ги и цери щитовидните жлези. Помилвай ги, Господи. Слава да бъде ни. Амин. Ако повярваш, божествената намеса ще бъде. Това за мен е, нали? За мен е, нали? Който? И Сина, и Святия Дух. Който е болен, който е болен и повярва, че има божествена намеса и божествено изцерение, се изцерява. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Брати Митър, да ви го разкарам. Алкохола. Алкохола. Цигарите. Намрази го то алкохол, бе. Намрази го. Изгони ми то демон. А, от демон да се махне. И цигарите, от 4 кутии Божи. За часове изхвърлих кафето, е така. Вечерта пих, сутринта го... Имаш ти от тебе цигари? Не. Сигурно? Да, щях да кажа. Ако изкриеш... Е, чантата? А чантата нема ли? Сигурно? Не съм без чанта. Без чанта съм днеска. Нема. Нема чанта. Господи, ние сме свидетели не само
на един и двама развързани, освободени от цигари, от наркотици, от алкохол. Ето Красимира стои пред теб, много време се молим за нея. Не може сама да се справи, Господи. Но тя е дошла тук в Божия дом и иска помощ. И ние те молим, и всички ние те молим за помощ. Амин. Помогни, Господи. Амин. Освободи волята й. Амин. Душе Амин. На алкохола. Амин. Душе на никотина. Освободи сърцето й. Амин. Напусти сърцето й. Амин. Лесо там. Отивай там, където Бог те определил място. Амин. Освободи волята й. Освободи ума й, разума й. Освободи мислите й. Напусти тялото й. Напуснете тялото й, нечестиви духове на зависимост към алкохол и цигари. Вън в името ни си. Освободете я. Освободете я. Излизайте. Напускайте. Отивайте там, където Бог ви определил място. В името ни си. Амин. Плаче неудържимо. Просто е така по лицето и се стичат сълзи и плаче и така е в много тежко психическо състояние. В името на Отца, Сина и Светия Духа, Исус Христос, Исия, Божият мир да бъде и каква вража сила да Синто Косм, Господ да те води, да те пази, да те използва за слава на Нимито. Амин. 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 Сега. За помазание. Да я помажеш. Господ те пази от всекото. Амин. Сега искам всички да слушат. Господи, да я помажеш нея. Помазан? Иска да кажа нещо. Нещо си. Иска да кажа нещо. Не, се свържим с нея. За Цецка да се помоли. Господи, молим те за сестра Цецка. Има проблеми с краката, с кръста. Моля те да изцериш костите и ставите. Изцери, защото ти изцеряваш всяка болест и всяка немощ. Молим те, Господи, и за този демон на псориазис. Да я развърш и да я освободиш. Душе на псориазиса в името на Исус ти заповядвам. Напусти тялото на Цецка. Моля те, Господи, докосни я с твоята проводна ръка и да изтече сила за изцерени. Да бъдат унищожени микробите, вирусите на псориазиса и тя да бъде съвършено здрава. Гостите й да заякнат. Господи, премахни болките. Амин. Виждаме една стоножка. Кой е това? Стоножка. Еми такива, дето. И? Поболечко. Да. Сега има нещо товарено. В името на Отца и Сина, Святия Духа, Исус Христос, ти сирева, Божият мир да бъде и каква вража сила да се ето косва. Господ да пази от всяко. Нещо в мислите ти те хитрува, нещо лукавят, те пробутват, нещо маловерие. Сигурно. Сега искам да ме слушате, милевате го. Айде. България и целият свят има два проблема, които вярващите. Сами си ги създават и се мъчат с тях. Чакай, че тук му пречи. Да чуя. Ела, Бога, там. Невяра в истинността на Божието Слово. И всички искат да знаят Божията воля. Това и вие искате да знаете, нали? Но тя е в Божието Слово. Щом не вярвате в Божието Слово, не може да знаете Божията воля. И сега имате, трябва да се борите чрез Словото. Ще да тук говорим на тапчиви мисли и идеи. По друг начин не може да ги премахнете, освен чрез Божието Слово. Друго изчерение няма. Това са натрапчиви мисли, това се формулират от психолозите.
трябва да ги замените. С какво? С Божието Слово. И затова искам да запомните, като ви дойде такава нещо, веднага действате чрез Божието Слово. Писано е. Какво е писано? Словото. Писано. Какво е писано? Да се прави ние чрез вярата. Аз съм изцелен в раните на Господ Исус Христос. Идва ти мисълта отвън. Та са отвън, няма мисъл. Които тът от дявола. Ма ти си вършил такива грехове, това си направил, та Господ стой прише се занимава. Отговаряш какво? Вярно е. Вършил съм. Ама аз съм ги изповедала. А кръвта на Господ Исус Христос ме очиства от всеки грех. Напускай лукави, напускай моят ум. Питката се води за умът на човек. Ти можеш да вярваш, ама не приемаш истината на Божието Слово. И Господ, Сатана използва това, почва да ти внушава нещо. Как ще се отбраняваш? Чрез Словото. Писано е. Кръвта на Исус Христос ме очиства от всеки грех. Аз съм изцелен. Защо? Защото Словото ваше. Какво пише апостол Петър в първото послание, втора глава, 22. Взимате го от час от този два. В неговите рани ние си изцерихме. Амин. Аз съм изцелен в неговите рани. Зато лукави души, напускай моят ум. Напускай умът. И какво? Заместваш тази мисъл. С какво? С текст от Божието Слово. Господ ме изцерил, защото аз съм повярвал в Него. Именно това е истинността на Божието Слово. Много християни вярват, ама дали е вярно? Ами Бог казва е. Тук проблеми няма. Това е Божие Слово. Аз съм изцерен в раните на Господ Исус. Това е Словото Божие. Аз вярвам в истинността на Словото. Ние не вярваме. Ние сме много вярващи, ама не се доверяваме на Божието Слово. Бог казва, че е Спасител, ама дали съм спасен? Как завършва Евангелието от Йоан? Нали четете? А и още после имам претенции, че сме кръстени от Със Святия Дух. Аз се опаквам, че не разбирате Словото. Защо? Нали са кръстени със Святия Дух? Каква е работата на Святия Дух? Ами кой ви го обяснявам? Никой. Каква е работата на Святия Дух? Да не освещава. И още в Притчи Мъдрецът казва, първа глава, още 20 стих, казва, ще излее от духът си и какво ще бъде следствието. И ще ви направя да разбирате ми Словото. Що ми имаме Святия Дух? Значи трябва да разбираме Словото. Защото това е Божие Слово. То е истина. Ще излее от духът си и ще ви направя да разбирате Словото. Защо питате, ама дали е така, дали е? Еми, нали имаш Святия Дух? Той трябва да даде тая истина. Защото работата на Святия Дух да ни освещава. Амин. И ето проблема. Ама дали е Божията воля? Каква е Божията воля? И Бог казва. Да ни спаси. Евангелието от Йоан, 6 глава, 39-40. Това е волята на Отца ми, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот. И аз да го възкръся в последния ден. Това е волята на Отца, да вярваш в Сина Му. Ето сега, какво в посланието към Солунците, първа глава, какво е, четвърта глава, какво казва апостолът. Това е волята на Отца, вашето освещение. Искаш да знаеш Божието? Ами Него трябва да се освещаваш. Това е вашето. Каквото и да вършите, вършите за слава на Бога. Какво питаш, какво да правя? Защо питате, ама това да е направили, това да е направили? Ами всичко прави. За слава на Бога. Да отида ли там? Ами земята е Господня, където ще отивай. Но трябва да изпълняваш Неговата воля.
всичко, което вършиш, да бъде за Негова слава. Да се освещаваш, да израстваш във вярата, да вярваш, че Исус е Божий син. Какво питаш, каква е Божията? Ами покай се и приеми Христос. Какво питаш и какво? Ами освещавай се. Върши онова, което те освещава. Защо питаш, каква е Божията воля? Ама да отида ли там? Ами къде щеш да отидеш? Земята е Господня. А ти си Господен. Ама да върши, ами каквото щеш върши. За Божия слава. Какво питате, каква е Божията воля? И с кого не знам дали е Божията воля. Ами това е Божията воля. Какво искаш да знаеш друго? Бог да ни благослови. Това е проблем. Истинността. Щом Бог е казал, няма да умуване тук. Той е казал. Що Бог казал, от мен си иска да го изпълнява. Нищо друго. А какво? Ами ще следват всички онези неща, които Бог е обещал. Ако правиш това, ще наследиш това. Ако не правиш това, няма да. Така че, Божието Слово. Запаметявайте текстове на Исус. Бог иска да ни води. Как? Чрез Словото. Да. Какво да направи? Ти почваш да размишляваш. Да го направи и Святия Дух. Там е писано така. И ето, Бог изпълни. И Той ти дава своята воля. Защо? Размишляваш първото. Затова четене, размишляване върху Божието. Не само чета. Бог иска да размишлява. На много места Бог заповед размишля. Людите ми не размишляват. Това се оплаква Бог. Още първата глава на пророк Исаия, какво казва? Людите ми не мислят. Не мислят. Не мислят. Той иска да мисли. Когато размишляваме за Божието Слово, какво правим? Даваме възможност на Святия Дух да действа в ума. Ако не размишляваме, няма да става. И тогава ще се чудиш какво Бог става. Ами ти не размишляваш. Това е заповед от Бога. Да размишляваме. Знаете ли къде е да писа? Нали читате Божието Слово? Значи трябва повече да се. Първа глава, книгата на Исус Навин. Какво му казва Бог? Моят слуга умря. Ти го замести. Какво? Тая книга на закон да не се отдалечава от тебе. И какво казва да четеш? Не. Да размишляваш върху не деня и нощя, за да имаш успех. Аз ще бъда с тебе, няма да те оставя, няма да те забравя. Амин. И Бог е с тебе. Това е Неговото обещание, Словото. И тази заповед е в Новия Завет още. Къде се намира? Две послания прочетам, за да го не намерам. Защото знам, че е в посланието на апостол Павел, ама първото ли беше, второто ли беше, а сега и почнах от първото. Прочетох цялото първо послание, започнах второто, стигна до седма глава, седми стих там. Размишлявай върху това, което ти казвам и Бог ще ти открие други неща. Ето, принципът, който като размишлява върху Словото, той ни открива много неща. Затова иска да размишлява. Четене и размишляване на Божието Слово. Четене, размишляване върху Божието, молитва, благодарение, общуване с вярващите, и свидетелствуване за Исус. Какво свидетелствуване? Това, което Бог ни е повелил, благовестие.
че с това благовестие Бог призовава людите. Нали пишете за слово, които призова, тях определи. Ако те призове Бог и откликнеш на неговия призив, ти си определен да бъдеш спасен. Но ако отхвърлиш, ти си определен да загинеш. Ето нещата от Божието слово. Но Бог ни е поверил благовестие. Чрез това благовестие Бог и сега призовава люди да се спасят. Зато ни е поверил благовестие. Какво е благовестие? Исус Христос е Божий Син. Умрал за греховете моите и за твоите. Основната работа не се мъчи да ги направиш люди да вярват. Няма да стане. Ако може да направи людите да повярват, обаче как да оправя света на бръже. Ще да ги накарам всички да вярват. Ама не става. Защо? Той трябва да чуя благата вест. Ама от моите уста, от твоите уста. Основната работа на Светия Дух. Не се мъчи да върши работа на Духа. Няма да стане. Не е твоя работа. Господ си гради църквата. Не аз, не ти, не ние. Той си гради църквата. И затова не се мъчите да вършите Божията работа, няма да стане. Няма да накараш нито един човек да повярва, няма да накараш нито един човек да се спаси. Но Святия Дух може. Но аз мога да се моля Господ да действа в този човек. Да освободи умътно. Защо? Защото е повреден. Две неща е извършил грехът в човешката съвест. Две неща. Оскърнена съвест. Посланието на апостол Павел към Тит, първа глава. Съвестта им оскърнена. Изповедват, че вярат в Бог. Аз съм негоден за никакво добро нещо. Това е първата повреда на човешката. Съвестта осквернена. Не знае какво е свято, какво е несвято, какво е чисто, какво е нечисто. Тя е осквернена. И второ, другото поражение, кое е в посланието към коринтяните. Спрегоряла съвест. Нито знае какво е добро, нито знае какво е зло. За него всичко добро, защото съвестта прегоряла. Ме това, тези неща са в Божието слово. И той иска да размишлявам върху това слово. Тогава работи в моя ум. И така, Бог иска да размишляваме, да мислим върху Неговото Слово. Това е, което Бог се оплаква от народа чрез своите пророци. Людите ми не размишляват. Людите ми не ме познават. И знаете ли какво пише това пророк Иеремия? Моите люди, вика, са неразумни. Не ме познават. Как ще го познаш? Като четеш Словото му, размишляваш. Моите люди са неразумни. Не ме познават. Глупави деца нямат разум. Мъдри да правят зло, а да правят добро не умеят. Четвърта глава, книгата на пророк Исаия. Еремия, 22 стих. И аз имам тая една практика. Щом чета Словото и сега да ми спре вниманието на даден стих. Викам, какво пишете? Чакай да го прочета малко. Прочета го още един път. Ама прочета го още един път, още един път, да го научи на Исус. Затова и говоря много Исус. А последния път да отбягвам да говоря тия тях за Исус. Защото първите случаи, че го знам, а не се не отдава внимание на текст, а че аз го знам на Исус. И тогава почнах да чета на ново пак. Не да цитирам на Исус, а да ги прочитам.
така, Бог да ни благослови. Сега отбиваше атаките на дявола чрез Божието Слово. Текстове. Не можеш да спиш, почвай да си тиша, да си говориш един псалом, ми точно на научен и е на Исус. И докато изкараше псалома, ти си беше заспал. Сега те дух те преспал, трябва да спиш. Така че Бог използва Словото си по много добър начин. Затова четене, размишляване върху Божието Слово, молитва, събиране с светиите, свидетелствуване за Исуса и тогава се получава една защита. Брат Петър Бой се изпомня за брат Петър Борго, когато почука дявола, вика, ще каже пардон, вика, сбъркал съм адреса. Защо? Твоето слово е за, твоето ум е зет с Божието Слово. Няма време за да ти размишляваш за Божието Слово. И тук се изпълнява какво? Това обещание, което прави апостол Иоанн. Родинят пази себе си и лукавят не се докосва до него. Защо? Неговия зародиш пребъдва. Кое зародиш? Ми Словото. Аз не го определям Бога. Аз излезе сече да сее и какво? Семе. И Христос се тубя. Това обяснява на своите слушатели. Семето е Божието Слово. Сеячът е Светието. Ама това Слово е вътре в сърцето ти. За него няма място за друго. Сърцето е изпълнено с Божието Слово. И лукавът не може да влезе вътре. Не се докосва до него. Така Бог да ни благослови.